Брам Стокър. Дракула. Разгръщат единствено по рода си издание на Дракула. То съдържа цялото произведение, без пропуски, без добавени сцени, без преиначени изрази и думи. Включените бележки към него поясняват непознатото за съвременния читател, тълкуват замислите на автора и препращат към мненията на изтъкнати специалисти. Добавени са две приложения – «Гостът на Дракула», публикуваната посмъртно като отделен разказ първа глава от оригиналния ръкопис на книгата, и интервю с автора, взето през 1897 година. Които да допълнят разбирането на читателя за Брам Стокър, за неговата епоха и за неостаряващия му шедьовър. Велика книга? Нил Гейман. Талантливият Брам Стокър показа много от страните на върховния ужас в редица романи. Най-добър от всички тях обаче е прочутият Дракула, превърнал се в еталон за съвременното представяне на смразяващия вампирски фолклор. Лъвкрафт. Необичайното не бива да се заклеймява. Той е част от теб. Чудовището на Франкенщайн говори за страданията и погледа си към живота. Дракула – за романтиката на собственото си съществуване. Тези чудовища имат гледна точка. Клайв Баркър. Дракула е повече от въплъщение на готическия злодей. Той се е превърнал в един от трайните символи в съвременната художествена литература. Ще е нужно нещо повече от чесън, светена вода и колове, за да го изчерпим. И цял легион критици, за да го обясним. Рамзи Кембъл. Този превод се посвещава на Радостина Горанова и всички от форумата. К. Особено Иван Атанасов. Слави Ганев. Огледалото на Стокър. Един ден дяволът беше в изключително добро настроение, защото бе направил огледало. Ханс Кристиан Андерсен. Огледалото е творение на дявола, създадено, за да отразява душата на онзи, който се огледа в него. Плодът на себелюбието, порочното желание да наблюдаваш сам себе си, проблясва още с първите лъчи на литературата чрез мита за нарцис и продължава да ни заслепява в басните на Ла Фонтен и приказките на Андерсен. Като че ли този грях никога не се е отнасил за писателя Брам Стокър? Авторът на Дракула ни оставя толкова малко сведения за личния си живот, че сякаш сам се е скрил под плаща на своя прочут герой. Вечната нощ пада над ирландеца на 20 април 1912 година. Сенките на времето отвличат душата му, обгръщат я в мрак и ни оставят хиляди догадки. Чудовището на Стокър, някога споделяло неговата участ, излиза от своя литературен затвор и започва да се храни с въображението на публиката. Читателите все по-често попадат на кръвопийци от древни аристократични родове, които спят в ковчези и таят неприязен към разпятия и чесън. Вампирът напада киното, театъра, изобразителното изкуство, музиката, компютърните игри. Стотици творци му отдават част от вдъхновението си. От мрачен силует днес той се е превърнал в плът и кръв, от неясна готическа енигма, в един от най-известните и преекспонирани символи на поп-културата. Веднъж е зловещият, изпълнен с ярост Кристофър Ли, друг път, разсмиващият до сълзи Лесли Нилсън, веднъж е виртуозен любовник, друг път, хищен звяр, неспособен да обича. За разлика от него Стокър остава в другата крайност. Двамата разменят ролите си. Както отбелязва Барбара Белфорд в биографията, която пише за ирландеца, вече нямаме Брам Стокаровия Дракула, а Брам Стокър на Дракула. Героят като че ли е обрал цялата слава, а Стокър никога не е поглеждал в огледало. За него то остава просто отвратителна дрънкулка на човешката суета. Но дали? След като Кристофър Марло и Уилям Шекспир неволно хвърлят първите семена на готиката с драмите Доктор Фауст, Макбет и Хамлет, са нужни 150 години, преди жанърът да изкристализира за пръв път в замъкът от Ранто 1764 на Хорас Уолпол и още толкова, за да достигне своя връх с Франкенщайн или новият Прометей 1818. Могъщата проза на Мери Шели е толкова впечатляваща, че събира в себе си цялата енергия на литературната епоха и дори я штрихира с нюансите на ужаса. От тук нататък готиката прекъсва застоялото си съществуване. Тя започва да расте с бързи темпове. Цяло поколение автори гради върху мрачните й основи. Едгар Алън По оставя десетки шедьоври на късата проза, Робърт Луис Стивенсън описва странният случай с доктор Джекил и мистер Хайд, Шеридан Люфано създава красивата кръвопийка Кармила. Десетки майстори на словото подготвят почвата за първия истински роман на ужаса – Дракула.
Стокър събира в своето произведение всички достижения на готиката и литературата на страшното, от харизматичния злодей, обгърнат в мрак, до огледалния светъл образ на протагониста, от красивата романтика до визуалния хорър и сексуалното насилие, от трескавото напрежение до свежия хумор и пародията. Въпреки че при мисълта за тази книга в ума на незапознатия с нея читател изниква повърхностна история за смърт, разложение, страх и вампири, произведението съдържа много повече. В него са вплетени редица философски теми, които остават в страни от сюжета на популярните филмови екранизации. Стилът на автора е толкова самобитен, че цялостна сценична версия, която да представя всичко в пълнота, е просто невъзможна. Той се спира на всички важни теми, които съпътстват последните години на викторианската ера. Такава е онази за новата жена, която е дейна, освободена и не живее според старите патриархални порядки. В целия си роман Стокър поддържа мнението, че жената е равна на мъжа такава, каквато е, без да му подражава. Наред с нея се заражда и новият век със своите технически достижения. Разумът постепенно измества мистичното, фолклора и цялата им романтика, като дава логични обяснения на природните явления. Всеки ден виждаме около нас появата на нови възприятия, които се смятат за нови и които са си старите, претендиращи да бъдат млади. Заявява Ван Хелзинг с абсурдния си изказ. Дракула е роман за края на предразсъдъците, правещи последно усилие да съществуват, преди да бъдат унищожени от съвремието. И все пак ирационалното продължава да живее в десетки псевдонауки като физиогномиката, спиритуализма, криминологичните теории на Ломброзо и Нордел, защото от миналите векове са имали и имат сила, която простата модерност не може да погуби. 2 години преди Зигмунд Фройд да публикува своята книга «Тълкуване на сънища 1899», Стокър сякаш използва неговата теория за цензурирането на сънищата от човешкото съзнание за целите на художествената проза. Зад маската на привидно обикновени сцени той насища действието с еротика. Този похват е изключително могъщ и специфичен за автора. Създадените чрез него асоциации проникват в ума на читателя, дори той да не го желае. Всички игри на думи, анаграми, кодове и други послания в книгата, които Стокър вплита в текста ненатрапчиво, ни показват, че е обожавал най-различни главоблъсканици, също като древен вампир. Това превръща книгата в огледало, отразяващо една цяла епоха, прелома между 2 века и душата на самия Стокър. През целия си живот той не оставя по-бележито произведение от Дракула и още приживе печели похвалите на критиката и съвременниците си. Сър Артър Конан Дойл заявява в свое писмо до Стокър, пиша, за да ви изразя какво голямо удоволствие беше за мен четенето на Дракула. Мисля, че е най-добрата демонична история, на която съм попадал от много години насам. Британският всекидневник Daily Mail излиза с статия, според която творческите умения на писателя са на по-високо ниво от тези на литературни гиганти като Мери Шели, Едгар Алън По, Ан Радклиф и Емили Бронте, а хумористичното списание Пънч нарича героя на Стокър първи братовчет на Мефистофел. Произведението не е единственият образец на вампирската литература от периода. Изпреварват го редица автори като Гьоте Коринтската невеста, Лорд Байрон Гилрът, Полидор и вампирът и много други. То обаче се оказва истински шедьовър, който утвърждава редици стереотипи в цялото изкуство. Влиянието на Дракула е толкова силно, че към настоящия момент едноименният граф е най-филмираният герой в цялата история на киното след Шерлок Холмс. Въпреки че ужасът изживява истински апогей през 19-то римско и началото на 20 век, той остава в страни от погледите на българските книгоиздатели. Може би изобилието от реални сцени на насилие в онези години отблъсква нашите читатели от тази литература. Ето защо Дракула не намира своя път към българската публика. Това не става и след 1944 година. Тъй като хорърът е заклеймен от официалната социалистическа критика. Жанърът е считан за вулгаризация на готиката, предизвикваща нервни болести, психически проблеми и криминални прояви. Едва в началото на 90-те години източноевропейските издатели отварят очи за литературата на страшното. Дракула е една от първите книги, в които се прицелват. Така през 1990 година. Тя се появява в Румъния, Полша, Естония, през 1991 година. В Литва, през 1993 година. В Русия и едва през 2002 година. В Украина.
Повечето от тези издания са непълни. В това отношение България не прави изключение. През 1991 година на нашия книжен пазар се появява авторизиран вариант на романа с обем около 1/3 от този на оригинала. Той излиза още два пъти, през 2002 и 2009 година. Но защо да слушаме как някой ни описва със свои думи и размишления душата на един автор, когато можем сами да се взрем в отражението и със собствените си очи? Читателю, ти разгръщаш най-точното и пълно българско издание на Брам Стокаровия Дракула. То съдържа цялото произведение без пропуски, без добавени сцени, без преиначени изрази и думи. Включените бележки към него поясняват непознатото за съвременния читател, тълкуват замислите на автора и препращат към мненията на изтъкнати стокароведи. Добавени са две приложения – «Гостът на Дракула», публикуваната посмъртно като отделен разказ първа глава от оригиналния ръкопис на книгата и интервю с автора, взето през 1897 година. Които да допълнят разбирането на читателя за Брам Стокър, неговото време и шедьовъра му. Това е огледалото на Стокър, една вещ, пленила частица от душата му, за да бъде тя достояние за всички нас. Слави Ганев, 14 март 2015 година. На моя скъп приятел Холмибек Звезда 1, Звезда 1 Холмибек, псевдоним на сър Томас Хенри Холкейн 1853-1931, писател и драматург от викторианската и едуардианската епоха. Как последващите записки са били поставени в този ред, ще стане ясно при четенето им. Всичко излишно е било премахнато, за да се изтъкне като прост факт една история, която си противоречи почти напълно с възможностите на съвременните разбирания. За нито едно от изложените минали събития паметта не би могла да изневерила, защото всички подбрани записки са водени по същото време от гледната точка и в рамките на известното за онези, които са ги съставили. Глава 1 Римско. Дневникът на Джонатан Харкър. Воден стенографски. 3 май. Бистриц Звезда 2. Напуснахме Мюнхен в 8:35 вечерта на 1 май и пристигнахме във Виена рано следващата сутрин. Това трябваше да се случи в 6:46, но влакът закъсня с час. Будапеща ми се видя удивителна прибеглия ми поглед от влака и кратката ми разходка по улиците. Внимавах да не се отдалечавам много от гарата, защото поради късното ни пристигане щяхме да тръгнем възможно най-близо до редовното разписание. Чувството, което изпитах, беше, че напускаме запада и навлизаме в изтока. Най-западният от великолепните мостове над Дунава, който тук достига величествена ширина и дълбочина, ни отведе сред традициите на турското управление Звезда 3. Звезда 2 Бистриц Дене. Бистрица, град в Трансилвания, Румъния. Когато Брам Стокър пише Дракула, тази географска област е част от Австро-Унгария. Звезда 3 традициите на турското управление, в течение на турско-австрийски войни княжество Трансилвания периодично сменя своя сюзерен между Османската и Хабсбургската империя, като в определени моменти се намира и под двойната им власт. Това води до едновременното наличие на турско, австрийско и унгарско влияние в управлението, които се запазват под една или друга форма и след освобождението на Трансилвания от Хабсбургите през 1683 година. С битката при Виена. Потеглихме тъкмо на време и след мръкване пристигнахме в Клаузенбург Звезда 4. Там пренощувах в хотел Рояле Звезда 5. Обядвах, или по-скоро вечерях пиле, сготвено някак с червен пипер, доста вкусно, но сухо бел. Да взема рецептата за мина. Попитах келнера и той ми каза, че се нарича паприка хендл Звезда 6 и понеже е национално ястие, бих могъл да попадна на него навсякъде в Карпатите. Повърхностните ми познания по немски се оказаха доста полезни, дори не виждам как бих могъл да се справя без тях. Звезда 4 Клаузенбург Дене. Клуж-Напока, столица на Трансилвания в австро-унгарския и период. Звезда 5 Рояле Фехре. Кралски. Звезда 6 Паприка Хендл, от австро-баварския диалект на немския език. Паприковано печено пиле. Ястие, разпространено в днешните Австрия, Унгария и Румъния. В Лондон. Когато разполагах с известно време, посетих Британския музей Звезда 7 и проучих Трансилвания сред книгите и картите в библиотеката. Беше ми хрумнало, че малко предварителни знания за тази страна едва ли ще се окажат безполезни в делата ми с местен благородник.
Открих, че областта, назована от него, се намира в най-източните краища на страната и непосредствено граничи с три други владения – Трансилвания, Молдова и Буковина. Звезда 8, в сърцето на Карпатите, един от най-дивите и слабо познати райони на Европа. Не успях да попадна на рисунка или труд, който сочи точното местоположение на замъка Дракула, тъй като все още няма карти на местността, сравними с тези на нашата Ordnance Survey. Звезда 9, но открих, че Бистриц, градът с пощенски клон, посочен от граф Дракула, е добре известно място. Тук ще водя някои от бележките си, за да опресняват паметта ми, докато обсъждам пътуването си с Мина. Звезда 7 – Британски музей, един от най-големите музеи на света, основан през 1753 година в Лондон. Звезда 8 – Велико княжество Трансилвания и херцогство Буковина, съставни автономни части на Австро-Унгария. Княжество Молдова се обединява с Влахия през 1866 година и образува съвременна Румъния. Звезда 9 – Ordnance Survey, изпълнителна агенция, подведомствена на правителството на Обединеното кралство, която има ролята на национална картографска агенция от основаването си през 1791 година. Населението на Трансилвания се състои от 4 различни националности – саксонците. Звезда 10 на юг, с тях съжителстват власите, които произхождат от даките. На запад са унгарците, а на изток и север – секеите. Звезда 11. Отивам при последните, те се считат за потомци на Атила и хуните. Може и да е така, защото, когато унгарците завладели страната през 11 век, заварили там хуните. Прочетох, че всички познати суеверия на този свят са събрани в подковата на Карпатите. Звезда 12, все едно са център на някакъв въображаем водовъртеж. Ако е така, престоят ми може да е доста интересен. Бел. Да разпитам графа за всичко това. Звезда 10 – Трансилвански саксонци, германски народ, който през 12 век се заселил в южните части на кралство Унгария. Основната му задача в миналото е била да защитава южните граници на държавата от неприятелски набези. Звезда 11 – Секей, народ, който етнически се числи към унгарската група. Населява основно секейския край, регион, който географски влиза в рамките на Трансилвания. Секеите са известни преди всичко с огромната роля, която играят в отбиването на турските нашествия над кралство Унгария през средновековието. Звезда 12 – Подковата на Карпатите, географски Карпатите имат форма на подкова. Не спах добре въпреки сравнително удобното легло, защото ме спохождаха всякакви причудливи сънища. Може би кучето, което виеше цяла нощ под прозореца ми, има нещо общо с това, или пък е била паприката, заради която изпих цялата вода от гарафата си, но пак останах жаден. Към сутринта вече спях и ме събуди настоятелното чукане по вратата, затова предполагам, че тогава съм бил унесен в дълбок сън. За закуска имаше още паприка, нещо като каша от царевично брашно, за което ми казаха, че има малига. Звезда 13 и пътладжани, пълнени с кайма, превъзходно ястие, което наричат имплетата. Звезда 14. Бел. Да взема рецептата и за него. Трябваше да побързам с храната, защото влакът тръгваше малко преди 8 поне по разписание, но след като се втурнах към гарата и пристигнах в 7.30, се наложи да чакам във вагона повече от час, преди да потеглим. Сякаш колкото по наисток отиваш, толкова по-неточни са влаковете. Какви ли са в Китай? Звезда 13 – Мама Лига Рум. Типично румънско ястие, подобно на българския качамак. Звезда 14 – Имплетата Рум. Думата обозначава румънско ястие и е смесица от няколко румънски думи. Имплетита – вид сплетен хляб, умплута – напълнен, и импаната – издълбан. В Румъния тези названия се използват за различни видове пълнени зеленчуци. Барбара Бродман, Джеймси. Доан, The Universal Vampire, Origins and Evolution of a Legend, Фела Дикинсън, 2013. През целия ден сякаш се лутахме през страна, пълна с всевъзможни красоти. Понякога виждахме малки градчета или замъци по върховете на непристъпни стръмнини, също като в старите требници. Звезда 15. Подминавахме реки и потоци, които изглежда предизвикваха големи разливи, ако се съди по широките и каменисти крайбрежни ивици от двете им страни. Нужна е много вода и силно течение, за да се оголят така бреговете на една река. На всяка гара по тези места имаше групи хора, понякога тълпи, облечени в най-различни дрехи.
Някои бяха точно като нашите селяни или онези в Франция и Германия, докато минавах оттам, с къси пълта, заоблени шапки и домашно ушити панталони, други обаче бяха доста чудновати. Жените изглеждаха красиви, но не и отблизо, защото бяха грубовати в кръста. Ръкавите на всички бяха чисто бели и широки, с различни кройки, повечето носеха големи колани, от които висяха ивици от някаква материя, прилични на тези по балетните рокли, а под тях, разбира се, имаше фусти. Най-странни на вид бяха словаците, които изглеждаха и по-диви от останалите с големите си кълбойски шапки, огромни развлачени мръснобели панталони, ленени ризи и грамадни кожени колани, широки почти фут звезда 16 и обсипани с месингови капси. Носеха високи ботуши с натъпкани в тях крачоли, имаха дълги черни коси и гъсти мустаци. Не изглеждаха симпатични, но бяха доста живописни. В някоя постановка веднага бихме ги определили за някоя стара пасмина ориенталски разбойници. Въпреки това, както други ми обясниха, те били безобидни и по-скоро малодушни по природа. Звезда 15 Требник, според някои изследователи на Уел Монтагу е Етиен Нера Ригнац, The Theology of Dracula, Reading the Book of Stalkeras Sacred Text, Мцфарланд, 2012. На това място Стокър има предвид френския готически часослов много богатите часове на херцог Дюбери от 15 век, чието множество илюстрации често съдържат елементи, подобни на описаните. Календарните изображения на различните месеци през годината, които са типични за един часослов, тук винаги изобразяват на заден план различните замъци на богатия херцог. Звезда 16 фут, британска мярка за дължина, равна на 30,48 см. Здрачът преминаваше в нощ, когато стигнахме Бистриц, който е много интересно и старинно място. Градът се намира практически на границата с Буковина, свързва ги проходът Борго Звезда 17. Това е причината за бурната му история, чието белези несъмнено личат. Преди 50 години поредица от големи пожари на 5 пъти причинили ужасни опустошения, а в самото начало на 17 век градът претърпял 3-седмична обсада, в която загинали 13 000 души Звезда 18, жертви на войната, подобаващо подпомогната от глад и болести. Звезда 17 Боргодехне, Тихоца, проход в източните Карпати, свързва Бистриц с Буковинския град Ватрадорнели. Звезда 18 загубата на 13 000 души. От бележките на автора, водени в процеса на работа по романа в Робърт Ейхтен Бисанг, Елизабет Милър, Брам Столкерес Ноутс фор Дракюла, Мцфарланд, Пи. 241, става ясно, че петте пожара са действителни и са се развили в периода от 1836 до 1859 година. А голямата обсада се е случила през 1602 година. Градът често е бил изложен на набези от монголи и татари. Граф Дракула ме бе насочил да отседна в хотел Голден Крол на Звезда 19, който за моя голяма радост ми се стори крайно старомоден, разбира се, исках да видя колкото мога повече от местните привички. Явно ме очакваха, защото, когато доближих вратата, се оказах лице в лице с наглед ведра възрастна жена, облечена в типичната селска носия, бяла риза и дълга двойна престилка от цветна материя, покрила предната и задната част на тялото, толкова впита, че граничеше с неблагопристойност. Когато се приближих, тя се поклони и каза: Звезда 19 Голден Крол на Нем. Златната корона. Хер Звезда 20 Англичанинът. Звезда 20 Хернем. Господин. Да, отвърнах, Джонатан Харкър. Тя се усмихна и каза нещо на възрастния мъж с бяла риза, който я беше последвал до вратата. Той отиде някъде и се върна с писмо. Приятелю, добре дошъл в Карпатите. Очаквам ви с нетърпение. Наспете се добре тази нощ. Дилижансът тръгва за Буковина утре в 3. Едно място е запазено за вас. Моят екипаж ще ви очаква при прохода Борго, за да ви откара при мен. Вярвам, че пътуването ви от Лондон е било приятно и че ще се насладите на престоя си в моята красива страна. Ваш приятел, Дракула Звезда 21. Звезда 21 Дракула, произлиза от влашката дума Драцул, която има значенията дракон и дявол. 4 май. Научих, че съдържателят на хотела е получил писмо от графа, с нареждане да ми запази най-доброто място в каретата, но щом попитах за подробности, той се отнесе някак резервирано и се престори, че му е непонятен немският ми.
Нямаше как да е вярно, защото до този момент ме разбираше прекрасно или поне отговаряше на въпросите ми, сякаш беше така. Той се спогледа оплашено с съпругата си, възрастната жена, която ме посрещна, и с мотолеви, че не знае нищо повече, освен че парите за пътуването ми са пристигнали с писмо. Когато го попитах дали познава граф Дракула и дали може да ми разкаже нещо за неговия замък, и двамата с жена му се прекръстиха, отвърнаха, че не знаят нищо, и отказаха да говорят повече. Потегляхме толкова скоро, че нямах време да попитам други го, всичко изглеждаше много загадъчно и при всяко положение обезпокоително. Точно преди да тръгна, старицата се качи до стаята ми и заприказва доста истерично. Трябва ли да тръгвате? О, млади хер, трябва ли да тръгвате? Бе толкова развълнувана, че сякаш забравяше немския си, доколкото го знаеше, и смесваше с него някакъв друг, напълно непознат за мен език. Успявах да следя мисълта и само чрез много въпроси. Когато й казах, че трябва да тръгвам веднага и че ме чака важна работа, тя ме попита. Знаете ли кой ден е? Отвърнах, че е 4 май. Тя поклати глава с думите. О, да, това ми е известно. Зная. А вие знаете ли кой ден е това? На отговора ми, че не разбирам, тя отвърна. На вечерието на Свети Георгие. Не знаете ли, че до вечера, когато удари полунощ, ще се развилнеят всички зли твари по света? Знаете ли на къде отивате и какво ви очаква? Опитах се да успокоя явната и тревога, но без успех. Накрая тя падна на колене и ме замоли да не тръгвам или поне да отложа с ден-два потеглянето си. Всичко това беше много нелепо и ме накара да се чувствам неудобно. Все пак имаше работа за вършене и не можех да позволя нещо да ми попречи. По тази причина се опитах да я изправя и заявих колкото можеше по-сериозно, че съм и благодарен, но задължението ми е неотложно и трябва да вървя. Тогава тя стана, избърса очи и свали разпятието от врата си, сетне ми го предложи. Не знаех как да постъпя, защото като англиканец са ме учили да приемам подобни предмети като идолопоклоннически звезда 22, ала ми се стори доста неучтиво да откажа на старицата, мислеше ми доброто, а и тя бе в такова състояние. Предполагам, че бе прочела колебанието в лицето ми, защото постави розария звезда 23 на врата ми, каза заради майка ви, и след това излезе от стаята. Звезда 22 идолопоклоннически. Англиканската църква не почита разпятието като свещено и дори го отхвърля и заклеймява като идол. Тя приема само обикновения кръст. Звезда 23 Розарии, традиционна католическа молитвена бройница, която обикновено е достатъчно дълга, за да се носи около шията. Завършва винаги с разпятие. Пиша тези редове, докато чакам каретата, която, разбира се, закъснява, а разпятието още виси на врата ми. Не знам дали е заради страховете на старицата, различните призрачни суеверия от този край или пък самото разпятие, но не чувствам духа си спокоен както обикновено. Ако това тефтерче достигне мина преди мен, нека той предаде моето с Богом. Ето я и каретата. 5 май. Замъкът. Дрезгавината на утрото се разнесе и слънцето е високо над далечния хоризонт, нащърбен сякаш, от дървета ли, от хълмове ли, не знам, защото от толкова далеч и големите, и малките неща се преплитат едно с друго. Не ми се спи, а тъй като няма да ме безпокоят, докато не се събудя сам, пиша, докато сънят ме пребори. Имам много странни неща за разказване и за да не си въобрази читателят, че съм обядвал обилно, преди да напусна Бистриц, нека опиша точно менюто си. Ядох нещо, което тук наричат хайдушка скара, нанизани на клечки късчета пушена сланина, лук и телешко, подправени с червен пипер и опечени на огън, ястие, просто колкото лондонската котешка храна. Звезда 24 виното беше златен медяж звезда 25, странно тръпчиво на езика, но не и неприятно. От него пих само две чаши и нищо друго. Звезда 24 лондонска котешка храна, преди появата на пакетирана храна за домашни любимци във Великобритания са използвали нарязано на дребно месо, предимно конско, което се е закупувало от продавачи, които минавали по улиците с ръчни колички. Звезда 25 Медяш, град в Трансилвания, някога известен с виното си. Когато се качих на каретата, кочияшът още не беше заел мястото си и го видях да разговаря с съдържателката. Определено ме обсъждаха, защото от време на време поглеждаха насам, а някои от хората на пейката до вратата, която наричат с дума, означаваща клюкарник, отидоха да слушат, след което ме заглеждаха състрадателно.
Доста думи се повтаряха, причудливи за мен думи, поради разноликия национален характер на тълпата. Тихо извадих многоезичния си речник от чантата и ги затърсих. Трябва да отбележа, че не ме окоръжиха думи като Ордок звезда 26, Сатана, Покол звезда 27, Ад, Стрегойца звезда 28, Вещица, Вролок и Вукослок, едното е на словашки, а другото на сербски звезда 29 и двете се използват за нещо, което е или върколог, или вампир. Бел. Да попитам графа за тези суеверия. Звезда 26 Алоарди Алоджиунг. Демон от древната унгарска митология, който въплъщава всички тъмни сили на света. След християнизацията на унгарците се отъждествява с дявола. Звезда 27 Поколунг. Ад. Унгарска дума с славянски произход, Сереве. Сбълк. Пъкъл. Бел. Номад. Звезда 28 Стрегойца Рум. Вещица. Звезда 29 Серви, хора от циганския етнос, които се формират като група в Украина, но предците им пристигат там от Сърбия, откъдето идва и названието им. По-късно се разселват из различни части на източна и централна Европа, включително Унгария. В днешно време споменатият от Брам Стокър език е почти изчезнал, а сербите използват предимно руски, украински и други чужди думи. Когато потеглихме, тълпата пред вратата на странноприемницата вече значително се бе разраснала. Всички се прекръстиха и ме посочиха с по два пръста звезда 30. С мъка убедих един от останалите пътници да ми каже какво означава това. В началото не искаше да отговори, но когато научи, че съм англичанин, обясни, че било заклинание против уроки. Не ми бе особено приятно така да започне пътуването ми към непознато място за среща с непознат, но всички наоколо изглежда ми желаеха доброто и искрено ми съчувстваха, така че не можех да не се трогна. Никога няма да забравя последния миг, в който зърнах двора на странноприемницата и пъстрата тълпа от кръстещи се хора около широкия му свод, а оттатък него раззеленения олеандър и портокаловите дървета в зелени дървени саксии, скупчени в центъра на двора. Тогава нашият колар, чието широки ленени гащи, наричани гьоц, скриваха цялата капра на каретата, изплющя към шика над четирите подредени рамо до рамо дребни кончета и така започна пътешествието ни. Звезда 30 посочиха с по два пръста. Въпреки че този жест е познат в различни разновидности, типичният се прави с показалец и кутре. Значението му се обяснява по-долу. Скоро призрачните ми страхове се изгубиха и от поглед, и от мислите ми насред красотата на пейзажите, въпреки че ако знаех езика или по-скоро езиците, които говореха с пътниците ми, едва ли щях тъй лесно да се отърся от тях. Пътувахме през зелена полегата шир, осеяна с гори и дъбрави, тук там стръмни хълмове, увенчани с гастелаци или чифликчински къщи с зидани фронтонни стени от към пътя звезда 31. Навсякъде цъфтяха диви овошки, ябълки, сливи, круши, череши. Подминавайки ги отблизо, виждах венчелистчетата, обсипали зелената трева под дърветата. Пътят лъкатушеше сред зелените възвишения на онова, което тук наричат Миттеланд звезда 32, и ту се показваше, ту се скриваше за добраслите завой, а отстрани го притискаха рехавите краища на боровите гори, пропълзели тук там по склоновете като огнени езици. Пътят беше неравен, но летяхме по него направо с трескава бързина. Тогава не можех да разбера за какво е тази припряност, но явно коларят не възнамеряваше да изгуби нито секунда, преди да е достигнал Боргопрунд звезда 33. Казаха ми, че този път е отличен през лятото, но сега още не е възстановен след зимните снегове. По това той се отличава от останалите пътища през Карпатите, отколешна традиция е да не се поддържат особено добре. Някога хоспадарите звезда 34 не ги ремонтирали, за да не си помисли турчинът, че подготвят придвижването на чужда войска и така да ускорят войната, която винаги била на изстрел разстояние. Звезда 31 фронтонна стена от към пътя. Страничната стена на къща с триъгълен двукрил покрив. Типичните унгарски къщи в миналото са били строени с тази стена от към пътя. Звезда 32 Миттеланд Нем. Средна земя. Звезда 33 Боргопрунд Дехне. Прундобиргеулуи, село Ноак. 20 км западно от Бистрици Ноак. 30 км западно от прохода Борго. Звезда 34 Хоспадар, или Хоспадар е титла, която заедно с воевода се е носила от управниците на различни, най-често не самостоятелни, държави на Балканите през средновековието, включително Трансилвания.
Отвъд тумбестите зелени хълмове на Мидтелланд гористи склонове се простираха чак до непристъпните стръмнини на Карпатите. Те се издигаха отляво и отдясно, а светлината на следобедното слънце откриваше всички прелестни цветове на тази красива планинска верига. Тъмно-синьо и лилаво в сенките на върховете, зелено и кафяво, където растителност и скали се срещаха. Безкрайната панорама от нащърбени чукари и заострени зъбери се губеше в далечината, където величествено се извисяваха заснежените върхове. Когато слънцето взе да се скрива от погледите ни, тук-там през могъщи наглед разриви в скалите виждахме белите отблясъци на водопади. Един от спътниците ми ме бутна по ръката, докато фучахме край подножието на един хълм и посочи високия заснежен връх, който, колкото и дълъг катушехме по пътя, като че все се намираше точно пред нас. Вижте! Истен зек! Звезда 35 Божият престол и се прекръсти почтително. Звезда 35 Истен Зекунг. Някои изследователи на романа смятат, че става дума за намиращата се в Трансилвания планина Калимани, която представлява вулканичен комплекс и е част от Карпатите Карелем. Дависон, Брам Столкър с Дракюла, Съкинг Труда Сенчери, 1897-1997, Карл Маргарит Дависон, Пи. 59. Докато продължавахме по безкрайния си път, а зад нас слънцето захождаше все по-ниско и по-ниско, следобедните сенки пропълзяваха наоколо. За сметка на това заснеженият връх още ловеше залеза и сякаш сияеше отвътре в изящно бледорозово. От време на време подминавахме чехи и словаци, всички в живописни премени, но мнозина ги мъчеше гуша звезда 36. Край пътя имаше много кръстове и щом минехме по край тях, спътниците ми се прекръстваха. Тук-там виждахме селяни и селенки, коленичили пред ултари. Не се обръщаха, докато приближавахме. Изглежда молитвеният унес ги бе погълнал напълно и нямаха ни очи, ни уши за нищо друго. Много от нещата ми бяха нови, например, купи сено по дърветата звезда 37, тук-там красиви брезови горички, чието бели стебла светеха като сребро през меката зеленина на листата им. От време на време се разминавахме с обичайната за тези места селска каруца, лейтер вагон звезда 38, чието сегменти се нагаждаха към неравностите на пътя като змийски гръбнак. На тази каруца се возеше немалка група от селяни, завръщаха се у дома, загърнати в овчи кожи, чехите в бели, а словаците в боядисани. Последните също като копиеносци бяха понесли със себе си дълги геги с брадва на върха звезда 39. Когато денят превали, застудя рязко, а сгъстяващият се сумрак сля сенките на дърветата, дъбове, букове и борове, макар и докато се изкачвахме през прохода, притъмнелите ели в долините между хребетите още изпъкваха на фона на късния сняг. Понякога, тъй като части от пътя минаваха през боровите гори, в мрака те сякаш ни обгръщаха, а гъстите сивкави мъгли, усукали се около дърветата, създаваха крайно причудливо и силно впечатление, което ме върна към вълненията и зловещите фантазии от този следобед, преди падащият залез като по чудо да разпръсне призрачните облаци, които иначе пълзят непрестанно над долините на Карпатите. Случваше се хълмовете да са толкова стръмни, че конете не можеха да продължат бързо при все припряния Николар. Исках да сляза и да ги преведа, както правим в Англия, но той не искаше и да чуе. Звезда 36 – гуша, заболяване, което причинява оголемяване на щитовидната жлеза. Тук става дума за ендемичната гуша, разновидност на болестта, която най-често се среща в планински райони поради природния недостиг на йод. Звезда 37 купи с сено по дърветата, сеното е сложено там, за да съхне и да не задържа влага от дъждовете. Звезда 38 лейтер вагон нем. Дървена двуосна каруца, чието две странични стени на корпуса изглеждат точно като еднораменни стълби. Звезда 39 геги с брадва на върха, имат се предвид нар. Овчарски брадви, които са типични за Словакия, Унгария, Чехия, Полша и Украина. Били са използвани от овчарите в Карпатите, като са им служили едновременно за бастуни, оръжия и инструменти. Не, не, каза той, не бива да се разхождате тук. Кучетата са много свирепи. След което добави, явно с черен хумор, защото се огледа наоколо, за да срещне одобрителните усмивки на останалите. Така или иначе и преди да заспите може да ви се случат подобни премеждия. Спря за малко само веднъж, за да запали фенерите си.
Когато притъмня, сред пътниците се появи някакво вълнение и непрестанно го заговаряха с увещания да побърза още. Той безмилостно зашиба конете с дългия си камшик и с необуздани насърчаващи викове ги принуди да напрегнат сили. Тогава през мрака видях сивкаво петно светлина, сякаш в хълмовете имаше пролука. Вълнението на пътниците растеше. С луда скорост каретата заподскача на големите си кожени ресори и се залюшка като лодка в бурно море. Залових се здраво. Пътят се изравни и сякаш полетяхме по него. Сетне планините се скупчиха отвред, смръщени над нас. Навлизахме в прохода Борго. Един след друг неколци на пътници ми натикаха в ръцете даровете и настойчиво, че не смеех да откажа. Бяха все чудати и разнообразни, но поднесени с искрено доброжелание, хубава дума и благослов, както и онази странна смесица от боязливи жестове, които бях видял пред хотела в Бистриц, прекръстване и знака против уроки. Докато препускахме, коларят се привеждаше напред, а от всички страни на каретата пътниците подадоха глави, взирайки се с нескрит интерес в тъмата. Или се случваше нещо много вълнуващо, или предстоеше. Заразпитвах с пътниците си, но никой не ми даде дори най-малко обяснение. Всичко това продължи още известно време, докато най-накрая съзряхме източния край на прохода, където той се разширяваше. Мрачни гъсти облаци се кълбяха над нас, а във въздуха тегнеше буря, като че планинската верига разделяше небето надве и сега се бяхме озовали под грамотевичната му част. Заоглеждах се за превоза, който щеше да ме посрещне и отведе при графа. Очаквах всеки момент да видя блясък на светилници в нощта, но навсякъде бе мрак. Мъждукаха единствено собствените ни фенери, на чиято светлина парата от преуморените ни коне се носеше на бели вълма. Белият песъчлив път продължаваше пред нас, но по него нямаше и следа от превозно средство. Пътниците се прибраха в каретата с облегчени въздишки, които звучаха като подигравка с собственото ми разочарование. Вече се чудех как е най-добре да постъпя, когато, поглеждайки часовника си, коларят каза на останалите нещо толкова тихо и с такъв нисък тон, че едва го долових. Стори ми се, че подранихме с час. След това се обърна към мен и каза на немски, по-лоши от моя. Никъде не виждам нечий екипаж. Изглежда никой не очаква почитаемия ни хер. Сега той ще продължи с нас до Буковина и ще се върне утре или в други ден. По-добре в други ден. Докато говореше, конете зацвилиха, запръхтяха и се вдигнаха на задните си крака, тъй че се наложи коларят да ги овладее. Тогава, насред всеобщи викове и кръстене, зад нас се показа файтон с 4 коня. Застигна ни и спря до нас. Фенерите ни хвърлиха от блясъци по впрегнатите въглено черни коне, великолепни животни. Кочияшът бе висок, с дълга кестенява брада и огромна черна шапка, която скриваше лицето му. Когато той се обърна към нас, зърнах само две блеснали очи, които ми се сториха червени на светлината от фенерите. Подранили сте, приятелю, каза той на коларя, който отвърна, заеквайки. Английският хер бързаше. И предполагам за това му предложихте да продължи към Буковина, отговори странникът. Не можете да ме заблудите, приятелю. Знам твърде много, а конете ми са бързи. Докато говореше, светлината на фенера откри безжалостната му усмивка с ярко-червени устни и остри зъби, бели като слонова кост. Един от спътниците ми прошепна на друг стих от Бюргеровата Ленора Звезда 40. Звезда 40 Готфрид Август Бюргер 1747-1794, германски поет, чиято най-известна балада Ленора оказва силно влияние над други писатели от същата епоха, особено представителите на романтизма, готиката и ужаса. Сюжетът разказва за младата Ленора, която напразно очаква своя годеник Вилхелм да се върне от война. Една нощ, призрачен конник, който изглежда като него, я посещава и увещава да се качи на коня му, за да я отведе до брачното им ложе. По време на пътуването им Ленора пита защо бързат толкова. Именно тогава конникът използва прочутата фраза. «Ден дай тот тен рейтенс цхнел, защото мъртвите бързо препускат». Странният кочияш явно чу тези думи, защото погледна с сияеща усмивка. Пътникът отвърна поглед, вдигна два пръста и се прекръсти. «Дайте ми багажа на хер англичанина», каза кочияшът и с необичайна пъргавина чантите ми бяха подадени и пренесени в файтона. Слязох от страни на каретата, файтонът бе близо до нея, а кочияшът ми помагаше, хванал ръката ми като в стоманени клещи. Силата му сякаш беше невероятна. Без да продума, той тръсна юздите,
Конете потеглиха и потънахме в мрака на прохода. Погледнах назад и видях парата от конете на каретата на светлината от фенерите и силуетите на доскорошните си спътници, които още се кръстеха. После коларят изплющя с къмшика, подвикна на конете и те продължиха към Буковина. Щом се скриха в тъмата, ме налегна самота и почувствах необясним хлад. Ала после усетих пелерина върху раменете си и одеяло върху коленете. Нощта е мразовита, Майнхер звезда 41, каза кочияшът на превъзходен немски, а моят господар, графът, нареди да се погрижа всячески за вас. В случай, че поискате, под седалката има павърче сливовиц с местното сливово бренди. Звезда 41 Майнхер нем. Уважаеми господине, не пих, но ме успокояваше да знам, че е там. Чувствах се странно и доста оплашен. Мисля, че ако имаше друга възможност, щях да избера нея, вместо да се захващам с това изпълнено с неизвестност и среднощно пътешествие. Файтонът се движеше напред с бързо темпо, после направихме пълен завой и продължихме отново в права посока. Струваше ми се, че просто минаваме отново и отново по един и същи път, затова си избрах ориентир и открих, че е така. Искаше ми се да попитам кочияша какво означава всичко това, но наистина се боях да го сторя, защото си помислих, че в моето положение възражението ми щеше да остане безплодно, в случай, че се бавехме нарочно. Скоро обаче ми стана любопитно колко е часът и запалих клечка кибрид, за да погледна часовника си. Оставаха няколко минути до полунощ. Това ме порази вероятно заради всеизвестните суеверия относно този час, подсилени от неотдавнашните ми преживявания. Зачаках със свито сърце. Тогава откъм една ферма, далеч надолу по пътя, започна да вие куче, продължителен отчаян вой, който сякаш издаваше страх. Поде го второ куче, после трето и четвърто, докато, понесен с вятъра, който свистеше тихо през прохода, не се превърна в диво стенание. То сякаш долиташе от всякъде през нощния мрак и стигаше до където можех да си въобразя. Отначало конете започнаха да се дърпат и се вдигнаха на задните си крака, а лакочияшът им заговори благо и те се усмириха, но потрепваха и се потяха като избягали след внезапна оплаха. Тогава в далечината отвред из планината започна още по-силен и пронизителен вой, вълци. Той оказа еднакво въздействие и върху мен, и върху конете. Прииска ми се да скоча от файтона и да побягна, а те отново се изправиха на задните си крака и заблъскаха с копита в земята. Кочияшът трябваше да впрегне цялата си огромна сила, за да ги укроти. След няколко минути обаче слухът ми привикна към звука, а конете бяха вече достатъчно спокойни, за да слезе при тях водачът им. Той ги галеше и успокоително им шепнеше, както съм чувал, че правят дресьорите на коне. Грижите му имаха забележителен ефект, понеже скоро животните отново станаха послушни, макар че все още трепереха. Кочияшът отново зае мястото си и тръсна юздите. Потеглихме вихрено. Този път, когато достигнахме другия край на прохода, той рязко зави надясно по един тесен път. Около нас се издигаха дървета, които на места оформяха сводове точно над нас, докато накрая препускахме като в тунел. Огромни смръщени скали ни обграждаха дръзко като стражи от всички страни. Въпреки че бяхме заслонени, чувахме усилващия се вятър, който виеше и стенеше между чукарите, а клоните на дърветата се удряха един в друг. Ставаше все по-студено и по-студено, заваля фин ситен снежец и скоро и ние заедно с всичко около нас се оказахме под бялата пелена. По пронизващия вятър още се носеше кучешкия двой, макар да отслабваше колкото повече напредвахме. Все повече приближаваше обаче вълчият, сякаш зверовете ни обграждаха от всички страни. Оплаших се ужасно, конете, също. Кочияшът обаче не изглеждаше ни най-малко смутен. Въртеше главато наляво, ту надясно, но аз не виждах нищо в мрака. Внезапно далеч вляво съзрях слаб трепкащ син пламък. Кочияшът го видя в същия миг, веднага спря конете, скочи на земята и изчезна в мрака. Не знаех какво да сторя, а още по-малко, когато воят приближи. Но докато се чудех, кочияшът ненадейно се появи, зае мястото си, без да продума, и подновихме пътуването си. Като че ли съм заспал и засънувал случилото се, защото сякаш се повтаряше до безкрай, а сега, когато си го припомням, ми се струва като ужасен кошмар. Веднъж пламъкът се появи толкова близо до пътя, че дори в заобикалящата ни тъма можех да наблюдавам какво прави кочияшът.
Бързо стигна до мястото, където се издигаше синият огън, който вероятно беше много слаб, защото не хвърляше никаква светлина, и като събра няколко камъка, ги подреди в нещо като символ. Веднъж се появи странно оптическо явление. Когато кочияшът застана между мен и пламъка, той не го скри и още виждах призрачното синьо трепкане. Това ме стресна, но трая твърде кратко и помислих, че очите са ме подвели, докато съм се взирал в мрака. След това известно време нямаше сини пламъци и се понесохме напред през тъмата, придружени от двое на вълците край нас, които сякаш ни следваха в движещ се кръг. Веднъж кочияшът се отдалечи повече, отколкото преди, а докато го нямаше, конете се разтрепериха повече от всякога, запръхтяха и се разцвилиха от оплаха. Не виждах причина, защото воят бе спрял, но точно тогава луната, носеща се през черните облаци, се показа иззад назъбения превал на надвисналата край нас обрасла с борове скала. На светлината и видях обръча от вълци с бели зъби, изплезени червени езици, жилести крайници и рунтава козина. В злокобната тишина наоколо те бяха стотици пъти по-страховити, отколкото докато виеха. Аз се бях вцепенил от оплаха. Единствено когато човек се озове лице в лице с подобни ужаси, може истински да ги почувства. Всички вълци едновременно нададоха вой, сякаш лунната светлина им оказа някакво особено въздействие. Конете подскочиха, изправиха се на задните си крака и се огледаха така безпомощно, че сърцето ми се сви. Ала страховитият жив обръч ги притискаше от всички страни и те бяха принудени да останат в него. Завиках кочияша, понеже ми се струваше, че единственият ни шанс е да пробием някак през обръча и да му помогнем да стигне до нас. Крещях и удрях отстрани по файтона, надявайки се, че шумът ще оплаши вълците от тази посока и той ще получи възможност да достигне клопката, в която се намирахме. Как се появи, не разбрах, но щом дочух гласа му, извисен във власт на повеля, погледнах по посока на звука и го видях на пътя. Махна с дългите си ръце, сякаш отстраняваше невидима преграда, а вълците заотстъпваха назад. Точно тогава плътен облак премина през челото на луната и отново падна мрак. Когато зрението ми привикна, кочияшът се качваше в файтона, а вълците бяха изчезнали. Бе толкова необичайно и загадъчно, че ме завладя неописуем страх и не смеех да помръдна или проговоря. Като че ли препускаме в безвремие, вече почти в пълен мрак, защото гъстите облаци скриваха луната. Изкачвахме се, понякога се спускахме за кратко, но после продължавахме все нагоре. Внезапно осъзнах, че кочияшът дърпа юздите на конете във вътрешния двор на огромен порутен замък, от чието високи черни прозорци не проблясваше нито лъчи, чието изпочупени зъбери образуваха нащърбена линия върху озареното от луната небе звезда 42. Звезда 42 завършекът на тази глава и описанието на предхождащото го пътуване прилича на последния разказ в сборника Лес Милеетън, Фантало Омес 1849 на Александър Дюма, баща. Книгата е издадена на български под заглавието 1001 призрака от Ист. Агроалфа през 1991 година. С. 90-120. Описано е пътуване на чужденка през Карпатите, което съдържа подобни природни пейзажи, отново е спомената поемата Ленора и в неговия край главната героиня се озовава във вътрешния двор на стар молдовски замък. Замъкът Дракула от едноименния роман също се намира в близост до Молдова. Замъкът от историята на Дюма се нарича Бранкован, а предполагаемият истински замък, който Стокър взима като вдъхновение, носи името Бран. И двата са обитавани от вампири. Друг голям френски автор, Жул Верн, издава през 1893 година. Романа си Ласи Х. Алаутеау де Царпат Хес, преведен още същата година на български под името Замъкът в Карпатските планини. Доктор Елизабет Милърф, А Дракула Хандбук, Кслибрис, 2005, пи. 78 счита, че от този роман Стокър е почерпил първоначалната си идея. Тя обаче сама си противоречи, като признава на същото място, че авторът на Дракула започва работата си през 1890 година. Т. Е. 3 години преди Верн, но пък 41 след Дюма, от когото вероятно и двамата са били повлияни. Глава 2 Римско. Дневникът на Джонатан Харкър. Продължение. 5 май. Трябва да съм заспал, иначе със сигурност бих забелязал, че пристигаме на толкова забележително място.
В тъмното вътрешният двор имаше доста просторен вид и тъй като няколко мрачни пътеки водеха от него през високи заоблени сводове, вероятно изглеждаше по-голям, отколкото е всъщност. Още не съм го виждал денем. Когато файтонът спря, кочияшът скочи от него и протегна ръка, за да ми помогне да сляза. Отново нямаше как да пренебрегна изключителната му сила. Ръката му беше като стоманено менгеме, с което можеше да смаже моята, стига да пожелае. След това взе багажа ми и го остави до мен, недалеч от огромна врата, стара и обкована с големи железни гвозди, под изпъкнала арка от масивен камък. Дори в сумръка виждах, че сводът е богато резбован с украса, силно повредена от времето и стихиите. Докато стоях там, кочияшът се качи отново на капрата и тръсна юздите. Конете потеглиха напред и всички изчезнаха в един от тъмните засводени входове. Не знаех какво да направя, затова просто стоях мълчаливо. Нямаше нито звънец, нито чукало, а гласът ми едва ли можеше да се чуе през тези смръщени стени и мрачни прозорци. Сякаш чакането продължи безкрайно, а в ума ми нахлуха колебания и тревоги. Къде ли бях попаднал и сред какви хора? В що за зловещо приключение се бях впуснал? Нима е обичаен ден в живота на един адвокатски чиновник, изпратен да разясни покупката на лондонски имот на един чужденец? Адвокатски чиновник ли? На мина не би и харесало. Адвокат? Точно преди да напусна Лондон, получих вест, че съм издържал изпитите си и вече съм правоспособен адвокат звезда 43. Разтърках очи и се ощипах, за да се уверя, че не сънувам. Всичко ми изглеждаше като страховит кошмар. Очаквах внезапно да се събудя у дома, а зората да припълзява с мъка през прозореца, както понякога се чувствах след твърде дълъг работен ден. Ала след болката от ощипването разбрах, че очите не ме лъжат. Наистина бях буден и в Карпатите. Можех само търпеливо да зачакам утрото. Звезда 43 адвокат, авторът използва думите Солиситър ес Клърк и Солиситър, които нямат точен еквивалент в българската правна система, поради което тук са преведени като адвокатски чиновник и адвокат. В Англия лицата с адвокатска професия са две групи – Солиситър и Баристър, като първите имат право да се явяват само пред съд от по-нисша инстанция и да дават консултации, поради което имат пряк контакт с клиентите, а вторите могат да пледират пред всички съдилища, но нямат директна връзка с клиента, а вместо това с неговия Солиситър. Солиситър ес Клърк имат ролята на помощници на Солиситър, под чието надзор работят. Те се занимават, например, с документацията в кантората. С течение на времето тези чиновници набират опит и след преминаване на курс и успешно полагане на изпит могат сами да станат Солиситър. Всъщност тази процедура е чест начин за една кантора да си създаде обещаващи кадри. Тъкмо бях стигнал до този извод, когато дочух тежки стъпки иззад голямата врата, а през пролуките и видях проблясъците на приближаваща светлина. След това се раздрънчаха вериги и изтракаха масивни резета. Включалката шумно простърга ключ, неизползван отдавна, и огромната врата се отвори. На прага стоеше висок възрастен мъж, гладко обръснат, но с големи бели мустаци, облечен изцяло в черно без нито петънце друг цвят по себе си. В ръка държеше старинен сребърен светилник, а пламъкът гореше, непредпазен от лампено шише, глобус или нещо подобно, поради което хвърляше трепкащи сенки, докато трепереше натечението от отворената врата. С изтънчен жест на дясната си ръка старецът ме покани да вляза и на отличен английски, макар и с странна интонация, ми рече: «Добре дошли в дома ми. Влезте свободно и по собствена воля». Не направи нито крачка, за да ме посрещне, а застина като статуя, сякаш приветствието му го беше вкаменило. Веднага обаче, щом пристъпих през прага, той невъздържано пристъпи напред и протягайки ръка, сграбчи моята със сила, от която потрепнах. Болката не се смекчи, въпреки че дланта му бе ледено студена, повече мъртвешка, отколкото на жив човек. «Добре дошъл в дома ми», каза той отново. «Елате свободно. Идете си със здраве и оставете малко от щастието, което носите». Силата на ръкостискането ми напомняше толкова на кочияша, чието лице така и не видях, че за момент се поколебах дали той не е човекът, с когото разговарях сега. «Граф Дракула», запитах, за да се уверя. «Аз съм Дракула», с тези думи той се поклони учтиво, «и ви каня с добре дошли в моя дом, господин Харкър. Влезте. Нощният въздух е мразовит, а и вие сигурно се нуждаете от храна и почивка». Докато говореше, закачи лампата на стената, излезе навън и взе багажа ми.
Преди да успея да му попреча, вече го беше внесъл. Възразих, но той упорстваше. Не, сър, вие сте мой гост. Късно е и хората ми не са на разположение. Нека сам се погрижа за вашето удобство. Той настоя да пренесе нещата ми през коридора нагоре по висока вита стълба и след това по още един широк коридор, по чието каменен под стъпките ни отекваха тежко. Накрая графът отвори една масивна врата и с радост видях зад нея добре осветена стая, в която имаше маса, разстлана за вечеря, и голяма камина, в която горяха и пръщяха наскоро наредени цепеници. Графът спря, оставяйки чантите ми, затвори врата и прекоси стаята, отвори друга врата, която водеше до малко осмоъгълно помещение като че ли без прозорци и осветено от една единствена лампа. В другия му край отвори трета врата и ми направи знак да вляза. Гледката беше добре дошла, просторна спалня, добре осветена и затоплена от друга камина, която бунтеше глухо през широкия комин. Той също беше накладен неотдавна, защото по-горните цепеници все още не бяха разпалени. Графът остави багажа ми вътре и се оттегли, като, преди да затвори вратата, каза: След пътуването си имате нужда да се освежите, като се погрижите за туалета си. Вярвам, че ще намерите всичко, което ви трябва. Когато сте готов, елате в другата стая, там ще намерите вашата вечеря поднесена. Светлината, топлината и любезното посрещане на графа сякаш разсеяха всички мои съмнения и страхове. И така, върнал си обичайното присъствие на духа, осъзнах, че съм гладен като вълк, затова набързо оправих туалета си и отидох в другата стая. Вечерята вече бе сервирана. Моят домакин, облегнат на каменната зидария от едната страна на голямата камина, направи елегантен жест към масата и каза: Моля, седнете и вечеряйте, както желаете. Вярвам, че ще ме извините, задето няма да се присъединя към вас, защото се храня след обед, а не по това време. Подадох му запечатеното писмо, което господин Хокинс ми беше поверил. Той го прочете внимателно и с приветлива усмивка ми го върна, за да погледна и аз. Един от пасажите със сигурност ме развълнува приятно. С голямо съжаление ви уведомявам, че пристъп на подагра звезда 44, от която трайно страдам, не ми позволява никакви пътувания за известно време. Радвам се обаче, че мога да изпратя достоен заместник, някого, на когото имам пълно доверие. Той е млад, ден, даровит по-своему и много предан по нрав. Дискретен е, тактичен и работи за мен още от момче. Ще бъде на ваше разположение по всяко време на престоя си и ще се съобразява с вашите желания по всички въпроси. Звезда 44 подагра, болест от вида на артрита, причинена от натрупване на кристали пикочна киселина в ставите, най-често на един от палците на краката. Води до остри болезнени ставни кризи. Графът пристъпи напред и сам вдигна по хлопака на една чиния и аз веднага се захванах с превъзходното печено пиле в нея. Освен с него вечерях и с малко сирене, салата и две чаши от бутилка от лежалото кайско звезда 45. Докато се хранех, графът ме разпита подробно за пътуването и постепенно му разказах всичко, което ми се бе случило. Звезда 45 токайско вино, едно от най-изисканите и скъпи вина в света, произвеждано в Абу. Токай в Унгария от векове. През 17 век. Районът се намира в рамките на полунезависимото княжество Трансилвания, като произвежданото в него вино е основен източник на доходи в хазната. За него френският крал Луи 14 римско възкликва: Вино за крале, крал на виното. До тогава вече бях приключил с вечерята и по молба на домакина ми придърпах стола си до камината и запалих пурата, която ми предложи, като се извини, че той самият не пуши. Сега имах възможност да го огледам внимателно и открих у него много отличителни физиогномични черти звезда 46. Лицето му беше изразително, много изразително, тънък орлов нос с изпъкнала гърбица и странно извити ноздри, високо куполовидно чело и рядка коса по слепоочията, но пък гъста навсякъде другаде. Грамадните му рошави вежди с изобилни къдрави косми бяха почти сключени над носа. Устата, доколкото се виждаше под тежките мустаци, беше присвита в доста студено изражение. Зъбите му бяха странно заострени и бели. Подаваха се пред устните, чиято силна руменина говореше за удивителна жизненост у човек на тази възраст. Колкото до останалото, ушите му бяха бледи и изключително заострени, а брадичката, широка и ясно изразена, страните му бяха стегнати, макар и изпити. Целият му вид беше необичайно бледен.
Звезда 46. Физиогномика. Псевдонаука, според която външният вид на човека и неговата душевност са в пряка връзка. Често тя търси уподобяване качествата на човешкото лице и тяло с тези на различни животни, за да ги свърже с определен темперамент. През 19 век особено популярни стават средновековните проучвания на италианеца Джан Батиста де Лапорта 1535-1615 и французи на Шарль Брун 1619-1690, чиито творби Стокър вероятно е познавал. Редица писатели от периода използват разбиранията на тази наука при описанията на героите си, сред тях са Бълзак, Дикенс, Томас Харди, Едгар Алън По и много други. Брам Стокър сам е бил поддръжник на физиогномистските идеи и притежавал обширна литература по въпроса Главър, Дейвид, Вампайрс, Мамис, Антлибералс, Брам Стокър and the Politics of Popular Fiction. Дъръм, Дукъп, 1996, пи. 72. Освен в Дракула, където е използвал различни животински белези на прилепи вълк в описанието на едноименния си герой, той си служи с такива похвати и например. В Леговището на белия червей 1911, където героят Едгар Касуол е описан с лицеви белези, оприличаващи го на орел. До този момент на светлината от огъня дланите му, отпуснати на коленете, ми се бяха сторили фини и бели. Ала сега, отблизо, нямаше как да не забележа, че са по-скоро груби, широки и скъси дебели пръсти. Странно наистина, но по опакото на дланта му имаше косми. Ноктите му бяха дълги, тънки и отрязани така, че да са заострени в края. Когато графът се приведе към мен и ме докосна, нямаше как да не ме побият тръпки. Не знам дали заради противния му дъх, но ме обзе ужасно чувство на погнуса, което, колкото и да опитвах, не успях да прикрия. Той явно забеляза това, отдръпна се и със студена усмивка, която разкри още повече издадените му зъби, седна отново от своята страна на камината. Известно време и двамата мълчахме. Погледнах през прозорец, видях първите слаби проблясъци на зората. Загадъчна тишина сякаш обгръщаше всичко, но щом се заслушах, дочух, сякаш откъм долината под нас, безброй вълци. «Чуйте ги», каза графът с сияещи очи. «Тези рожби на нощта. Каква музика творят?» Предполагам, че видя в лицето ми нещо странно, защото добави. «О, господине, вие, жителите на града, не можете да вникнете в душата на един ловец. Но», каза той, като се изправи, «вероятно сте уморен. Спалнята ви е готова и утре ще можете да спите до когато пожелаете. Налага ми се да отсъствам до следобед. Така че лека нощ и приятни сънища». С любезен поклон той отвори вратата, която водеше до осмоъгълната стайчка, и влязох в спалнята си. Нося се в море от изумление. Съмнявам се. Страхувам се. Обземат ме странни мисли, които не смея да призная и пред самия себе си. Боже, опази ме поне заради тези, които са ми скъпи. Звезда 47. Звезда 47 предполага се, че прототип на Дракула е Сър Хенри Ирвинг 1838-1905, известен актьор и дългогодишен приятел и работодател на Брам Стокър. Част от външния му вид наистина съвпада с този на графа челото, веждите, носа. Негов специалитет били злодеите. При запознанството им актьорът поканил Стокър на вечеря и заедно усъмнали в приказки. Ирвинг е говорил с особена интонация, защото произхожда от югозападна Англия. Бейфорд, В. Брам Стокър. A. Biography of the Author of Dracula, Weidenfeld and Nicholson, L. P. 70-75, 7 май. Отново е рано сутрин. Починах си и прекарах приятно от миналото денонощие. Спах до късно през деня и се събудих сам. След като се облякох, отидох в стаята, където бяхме вечеряли. Там открих сервирана студена закуска и каничка кафе, която, за да се запази гореща, беше поставена на плочата пред камината. На масата имаше картичка. Налага ми се да отсъствам известно време. Не ме чакайте. Да. Звезда 48. Звезда 48 не ме чакайте. Да. В споменатия по-горе разказ на Дюма главната героиня също намира подобна бележка на сутринта след пристигането си в замъка. Седнах и се насладих на обилната храна. След това се огледах за звънче, за да уведомя слугите, че съм приключил, но не открих. Предвид изключителните признаци на благосъстояние край мен, в този дом са налице и странни липси. Сервизът на масата е златен и толкова красиво изработен,
че навярно е с несметна стойност. Завесите, балдахинът на леглото ми, тапицерията на столовете и канапетата са от изключително скъпи великолепни материи. Трябва някога да са стрували пословична сума, защото вече са на векове, а състоянието им е отлично. Виждал съм подобни в Хемптън Корт Звезда 49, но там бяха износени, изтъркани и проядени от мулци. Но въпреки това в нито една от стаите няма огледало дори на туалетката. Трябваше да взема бръснарското огледалце от чантата си, за да се обръсна и среша. Все още не съм видял слуги, нито пък съм чул каквото и да било в близост до замъка освен воя на вълците. По някое време, след като приключих с храната, не знам дали да я нарека закуска или вечеря, защото беше между 5 и 6 часа, потърсих нещо за четене, тъй като не исках да се разхождам из замъка без разрешението на графа. В стаята обаче нямаше нищо такова, нито книга, нито вестник, нито дори принадлежности за писане, затова отворих една друга врата в стаята и открих нещо като библиотека. Срещу моята врата имаше още една, но се оказа заключена. Звезда 49 Хемптън Корт, дворец в Англия, построен през 1514 година. По времето на крал Хенри VIII Римско като кралска резиденция. През 1834 година. Е реконструиран и отворен за посетители. В библиотеката открих за своя голяма радост цели рафтове с английски книги и подвързани томове вестници и списания. Масата в средата беше отрупана с английска периодика, макар и не скорошна. Книгите бяха на най-разнообразна тематика, но всички свързани с Англия, английския начин на живот, обичаи и обноски, история, география, политика, политическа економия, ботаника, биология, право. Имаше дори справочници като лондонски указател Звезда 50, червените и сините книги Звезда 51, Алманаха Уитакър Звезда 52, списъците на командния състав на армията и флотата Звезда 53 и нещо, което ме зарадва, юридическия справочник Звезда 54. Звезда 50 лондонски указател, книга, разделена на секции като изкуство, образование, здраве и т.н. която предлага информация за намиращите се в града театри, музеи, училища, болници и пр. Звезда 51 червени и сини книги, официални справочни издания в Обединеното кралство, чието названия произхождат от цветовете на кориците им. Днес червените книги представляват финансов бюлетин и бюджетен отчет, който съдържа икономически анализи и обобщение на данъчните пера в бюджета, но по времето на Стокър са съдържали списък на благородниците в страната. Сините осигуряват подробни бюджетни предвиждания за националния продукт, приходите и разходите. Звезда 52 Алманах Уитакърс, справочник, излизащ от 1868 година. До днес, който съдържа статии, списъци и таблици, обхващащи широк кръг теми, като образование, иерархичната система на аристокрацията, здравни, социални, културни въпроси и други. Звезда 53 списъците на командния състав на армията и флотата, ежегодни списъци от регистърен тип, публикувани официално за пръв път през 18 век. Които съдържат данните на военните кораби и редовните, запасните и пенсионираните офицери в флотата и останалите войски на Обединеното кралство. Звезда 54 юридически справочник, съдържа имена на адвокати, съдии и други лица с професии в правната сфера, както и данни за връзка с тях. Докато разглеждах книгите, вратата се отвори и влезе графът. Той ме поздрави сърдечно и изрази надежда, че съм си починал добре през нощта. Радвам се, каза той след това, че сте открили това място, защото със сигурност тук има много неща, които ще ви заинтересуват. Тези приятели, и той прокара рука по някои от книгите, ми бяха верни през последните няколко години. Откакто ми хрумна идеята да отида в Лондон, са ме развличали дълги часове. Чрез тях опознах вашата велика Англия, а да я опознаеш, означава да я обикнеш. Купнея да се разхождам по оживените улици на вашия огромен Лондон, да бъда сред вихъра и кипежа на човешкото множество, да споделям живота му, промените му, смъртта му и всичко онова, което го прави каквото е. Но ви, все още познавам езика ви само от книгите. На вас, приятелю, ви изглежда, че го владея. Но, графе, казах аз, вие знаете и говорите английски съвършено. Той се поклони дълбоко. Благодаря ви, приятелю, за вашата преласкава оценка, но все пак се боя, че съм едва в началото на пътя, който искам да извървя.
Вярно е, знам граматиката и думите, но все още не умея да ги изговарям. Всъщност, казах аз, изговаряте ги отлично. Не е така, отвърна той. Добре знам, че по говора и маниерите ми във вашия Лондон всеки би разбрал, че съм чужденец. Това не ми е достатъчно. Тук аз съм благородник, аз съм бояр звезда 55, простолюдието ме познава, тук съм господар. Но един пришелец в чужда земя звезда 56. Та той е никой. Хората не го познават, а да не го познават, означава да не ги е грижа за него. Ще бъда доволен, когато съм като останалите, така че никой да не се спира, когато ме види и да не прекъсва речта си, щом чуе моята, здаха. Чужденец. Толкова дълго съм бил господар, че искам да си остана такъв или поне да нямам такъв. Дошъл сте не само като представител на моя приятел Питър Хокинс от Ексетър звезда 57, за да ми разкажете относно новото ми имение в Лондон. Вярвам, че вие ще останете тук да си починете известно време с мен, така че от вас да освоя английската интонация звезда 58, и бих желал да ми посочвате всяка грешката звезда 59 в речта ми, дори и най-малката. Съжалявам, че се налагаше да отсъствам толкова дълго днес, но знам, че ще простите на някои с толкова много важни задължения. Звезда 55 бояр, вариант за произнасяне на боляр, разпространен в по-голямата част от славяноезичния свят. Звезда 56 пришелец в чужда земя, фраза, която Мойсей изрича при раждането на първия му син, изход 2, 22 библейските цитати са по Библия, издава се В. Синод на Българската църква, С. 1992. Библейските паралели в книгата са многобройни. Четирима от героите Джонатан, Мина, Луси и доктор Сюлърд водят свои дневници, описващи едни и същи събития, като сведенията им понякога се припокриват. Вероятно тук авторът търси паралел с четиримата евангелисти от Библията. Звезда 57 Ексетър, град в Югозападна Англия. Звезда 58 английската интонация. Джонатан е от Югозападна Англия, Т. Е. Дракула би освоил интонацията на Хенри Ирвинг, за която вече се спомена. Звезда 59 грешката, вместо грешка, Брам Стокър умишлено допуска грешка в речта на Дракула, като не поставя неопределителния член пред Р, който следва Даян. Тук този похват е представен чрез определителен член за Ж. Поради липсата на съответното граматическо правило в българския език. Разбира се, казах всичко, което ми хрумна, за да му засвидетелствам, че съм на негово разположение, и попитах дали мога да посещавам тази стая, когато пожелая. Да, разбира се, отговори той и добави, стига да желаете, може да се разхождате навсякъде в замъка, освен където вратите са заключени. Там едва ли бихте поискали да отидете. Има причина нещата да са такива, каквито са, и ако виждахте през моите очи, ако ви беше известно онова, което и на мен, вероятно щяхте да разберете по-добре. След като му казах, че съм сигурен в това, той продължи. Ние сме в Трансилвания, а Трансилвания не е Англия. Нашият живот не е като вашия, много неща ще ви се сторят необичайни. Нещо повече от това, което ми разказахте за досегашните ви преживявания, разбирам, че сте до някъде наясно с странностите ни. Оттам подехме дълъг разговор. И тъй като бе видно, че му се приказва дори единствено заради самото говорене, го попитах много неща за онова, което ми се бе случило или ми бе направило впечатление. Понякога той отклоняваше темата или твърдеше, че не разбира, но по-често отговаряше най-искрено на всичките ми запитвания. В течение на разговора придобих смелост и поисках да ми обясни някои от странните неща от изминалата нощ, като например, защо кочияшът следваше сините пламъци, които беше видял. Той ми обясни, че имало поверие, според което през една определена нощ в годината, всъщност именно предната, когато злите духове бродят безпрепятствено, сините пламъци обозначават заровено имане. Било е скрито, продължи той, в местността, която сте прекосили през изминалата нощ, това е несъмнено. През вековете власи, саксонци и турци са воювали за нея. Та по онези места едва ли има и фут пръст, който да не е бил напоен от човешка кръв на бранници или пък нашественици. Някога в онези времена австрийци и унгарци прииждали с орди, а родолюбиви люди излизали да ги посрещнат, мъже и жени, старци и дори деца, чакали сред канарите над прохода нашествениците да приближат, за да ги погубят, отприщвайки върху им унищожителни лавини.
Когато врагът триумфирал, не открил много, защото всякаква плячка била в обятията на родната земя. Но как, заговорих аз, е останало неоткрита толкова дълго, щом като има сигурен знак къде се намирала, стига човек само да си направи труда да погледне. Графът се усмихна, устните му се плъзнаха над венците и се подадоха необичайно дългите и остри кучешки зъби. Защото селянинът по сърце е глупав и малодушен. Отвърна той. Пламъците се появяват само в една нощ, а тогава никой местен, ако има как, не би прекрачил прага си. И уважаеми господине, даже да го направи, не ще знае какво да стори. Та дори селянинът, за когото ми разказвате как е отбелязал мястото на пламъка, няма да знае къде да търси собствения си знак през деня. Мога да се закълна, че даже вие не бихте могли да намерите тези места отново. Тук сте прав, заявих аз. Знам не повече от мъртвите къде да ги открия. След това преминахме на други теми. Хайде, каза той накрая, разкажете ми за Лондон и къщата, която сте ми осигурили. С извинение за проявената небрежност отидох в стаята си, за да взема документите от чантата. Докато ги подреждах, от съседното помещение се раздрънчаха порцелани сребърни подноси, а когато се върнах там, масата бе разчистена, а лампата запалена, тъй като стаята до тогава бе потънала в мрак. Кабинетът, или ако му приляга повече библиотеката, също вече беше осветен и вътре заварих графа, излегнат на канапето, от всички възможно беше избрал да чете точно английски пътеводител Брадшоу Звезда 60. Щом влязох, той премести книгите и листовете от масата и заедно заразглеждахме всевъзможни скици, актове, чертежи. Интересуваше го всичко и ми зададе безброй въпроси относно мястото и околностите му. Несъмнено беше проучил предварително всичко, което бе успял да открие за квартала, защото в крайна сметка очевидно знаеше много повече от мен. Когато отбелязах това, той отвърна. Звезда 60 пътеводител Брадшоу, месечно издание на английския картограф Джордж Брадшоу, което съдържа разписания за железниците на Обединеното кралство. Да, но, приятелю, това не е ли необходимо? Когато отида там, ще се окажа напълно сам и моят близък Харкър Джонатан. О, простете, подведох се по обичая ни да започваме с бащиното име Звезда 61. Моят близък Джонатан Харкър няма да бъде край мен, за да ме поправя и да ми помага. Той ще е на километри от мен, в Ексетър, и вероятно ще работи върху правни документи заедно с другия мой приятел Питър Хокинс. И така. Звезда 61. Започваме с бащиното име. В предварителните бележки по романа Брам Стокър е написал в унгарския собственото име е на последно място. Буда Адам, не Адам Буда. Следователно родният език на Дракула е унгарският, а не румънският Робърт Ейхтен Бисанг, Елизабет Милър. Брам Стокър с Notes for Dracula, Мцфарланд, Пи. 212-213. Задълбочихме се в подробностите около покупко-продажбата на имението в Пърфлийд Звезда 62. След като изложих обстоятелствата и подготвих за изпращане писмо до господин Хокинс, към което приложих подписаните от графа необходими документи, той започна да ме разпитва как съм се натъкнал на толкова подходящо място. Прочетох му бележките, които бях направил тогава и които ще изложа тук. Звезда 62 Пърфлийд. Предградие на Лондон на няколко километра от града. В Пърфлийд край един второстепенен път попаднах на точно такова място, каквото би било подходящо. Пред него беше поставено овехтяло обявление, че имотът е запродан. Заобикаля го висока старинна ограда от тежки камъни, неподдържана от много години. Затворените порти са от масивен стар дъб и проядено от ръжда желязо. Имението се нарича Карфакс, без съмнение изопачаване на старото колатрефа из Звезда 63, защото четирите страни на къщата съответстват с основните посоки на компаса. Цялото се състои от около 20 акра, от край до край обградени от вече споменатата здрава каменна стена. Множество дървета в имота на места го скриват в сумрак. В него се намира и един дълбок и тъмен вир или може би малко езеро, което явно е било подхранено от последните няколко пролетни сезона, защото водата е бистра и се оттича в пълноводен поток. Къщата е много голяма и от всички отминали епохи, бих казал, че принадлежи към средновековието, тъй като на места зидарията е от изключително груб камък, а прозорците са само няколко, на високо и сяки железни решетки.
прилича на част от Донжон Звезда 64 и е в близост до една стара църква или параклис, в която не успях да вляза, защото нямах ключ за вратата, водеща от къщата до нея, но я заснех от различни ъгли с моя Кодак Звезда 65. Пристройките са много разпръснати и поради това бих могъл само да предполагам каква площ заема имотът, но навярно е извънредно обширна. Наоколо има само няколко къщи, една от които много голяма, наскоро разширена и преустроена в част на лудница. От двора на имението обаче няма изглед към нея. Звезда 63 Куатре Фейсфере. 4 лик. Използва се за постройка, чието 4 външни стени не са свързани с тези на друга сграда. Звезда 64 Донжон, главна кула на крепост. Служи като последна защита, когато останалите части на замъка са във вражески ръце. Звезда 65 Кодак, през 19 век. Във Великобритания името на тази марка е нарицателно за фотоапарат. Бележките към романа, цитирани по-горе, съдържат автентична фотография, която стокър е направил със своя Кодак на стар параклис. Радвам се, че имението е старо и просторно, каза той, след като привърших. Аз самият съм от древен род и животът в новостроена къща би ме погубил. Един дом не може да стане пригоден за живеене само след ден, пък и в крайна сметка с колко малко дни се изнизва един век. Това, че има старовремски параклис, също е чудесно. Ние, трансилванските велможи, не обичаме да си представяме, че костите ни може да почиват сред тези на обикновените смъртни. Не търся нито развлечения и веселие, нито ведрата ласка на слънчевите лъчи и блясъка на водата, които радват младите и безгрижните. Вече не съм млад и сърцето ми, след изтощителни години траур над покойните, не знае що е радост. Освен това стените на моя замък са порутени, мрачните силуети са многобройни и вятърът стене мразовито през счупените зъбери и прозорци. Обичам сянката и завета и да бъда сам с мислите си, когато мога. По някаква причина думите и изражението му не си съответстваха или просто особената му осанка придаваше на усмивката му злокобен и мрачен оттенък. Малко по-късно графът ме помоли да събера всичките си документи и като се извини, ме остави сам. През краткото му отсъствие заразглеждах някои от книгите около мен. Една от тях беше атлас, който още щом разгърнах, се отвори на Англия, от което личеше, че тази карта често е била използвана. Открих, че някои места са означени с кръгчета. Когато се вгледах, забелязах, че едно от тях беше близо до източната част на Лондон, точно където е разположено новото му имение. Другите две обозначаваха Ексетър и Уирбина Йоркширското крайбрежие Звезда 66. Звезда 66 Уирби, град на източното крайбрежие на Йоркшир, Северна Англия, разположен при устието на Р. Еск. Измина повече от половин час, преди графът да се върне. Аха! Възкликна той. Още ли сте над книжата? Добре, но не бива вечно да работите. Елате, съобщиха ми, че вечерята ви е готова. Той ме хвана под ръка и отидохме в съседната стая, където на масата вече ме очакваше превъзходна вечеря. Графът отново се извини, понеже бил вечерял по време на отсъствието си от дома. Но подобно на предишната нощ той седна и побеседва с мен, докато се хранех. След това, също като вчера, запалих пура, а Дракула ми правеше компания, като бъбреше и задаваше въпроси по всевъзможни теми часове наред. Усещах, че става много късно, но не възразявах, защото се чувствах задължен да откликвам всячески на желанията на домакина си. Продължителният сън от предния ден още ме крепеше и затова не ми се спеше, но така и не успях да свикна с хладината, която винаги ме облива, щом се зазори, което по-своему е момент на рязка промяна. Казват, че хората на смъртен одър обикновено издъхват при първите утринни проблясъци или на прелома между нощ и ден. Когато някой, уморен или прикован на пост, така да се каже, изпита тази промяна, със сигурност би го повярвал. Неочаквано през свежия утринен въздух до нас, необичайно пронизителен, достигна зов на петел. Граф Дракула скочи на крака и каза: «Гледай ти, отново е сутрин. Колко небрежно от моя страна да ви държа буден толкова дълго. Не бива тъй увлекателно да беседвате с мен за скъпата ми нова английска родина, за да не забравям колко бързо лети времето». След изтънчен поклон той бързо си отиде. Влязох в стаята си и дръпнах завесите, но не видях нищо интересно. Прозорецът ми гледаше към вътрешния двор и на лице бе само топлата сивота на зазоряващото се небе. Така че дръпнах отново завесите и написах горното изложение на отминалия ден.
8 май. Започнах да се боя, че съм твърде многословен в този дневник, но сега се радвам, че още от началото навлязох в детайли, защото има нещо странно в това място и всичко тук, което няма как да не ме смущава. Иска ми се да бях в безопасност надалеч или никога да не бях идвал. Може би тези необичайни нощни бодрствания ми се отразяват така, но де да бяха само те. Ако имаше с кого да споделя, бих могъл да го понеса, но няма никого. Мога да приказвам само с графа, а той. Страхувам се, че тук аз самият съм единственото живо човешко същество. Нека бъда прозаичен, доколкото го позволяват фактите. Ще ми помогне да го превъзмогна, пък и въображението ми не бива да излиза извън контрол. Ако това се случи, загубен съм. Нека веднага опиша обстоятелствата си. Или какви изглеждат. Бях дремнал само няколко часа и усетих, че не ми се спи повече, затова станах. Бях закачил туалетното си огледалце край прозореца и тъкмо започвах да се бръсна, когато внезапно усетих ръка на рамото си и чух графа. Добро утро! Стреснах се, защото за мое изумление не го бях видял, макар в огледалото да се отразяваше цялата стая зад мен. Тогава съм се порязал леко, но не съм забелязал. След като отвърнах на поздрава, обърнах се към огледалото, за да видя как така съм се заблудил. Този път грешка не можеше да има, защото стоеше близо до мен и можех да го видя през рамото си. Но нямаше отражение. В цялата стая нямаше и следа от друг човек с изключение на мен. Това беше изумително и при толкова много други странности усилваше онази неясна моя тревога всеки път, когато графът бе наблизо. В същия миг усетих, че от порязването по брадичката ми се е стекла малко кръв. Оставих бръснача и се извърнах наполовина, оглеждайки за пластир. Щом графът видя лицето ми, очите му пламнаха с демонична свирепост и той внезапно се опита да ме сграбчи за гърлото. Отдръпнах се и ръката му докосна бройницата на разпятието ми. Това моментално го промени, защото яростта му отмина толкова бързо и почти не можех да повярвам, че я имало. Внимавайте, каза той, внимавайте с порязванията. По тези земи са по-опасни, отколкото си мислите, а след това той грабна огледалото и продължи. А това е проклетата вещ, която направи белята. Отвратителна дрънкулка на човешката суета. До тук с нея. С един замах на страховитата си ръка той отвори масивния прозорец и запрати навън огледалото, което се разби на хиляди парчета върху камъните на вътрешния двор. След това се оттегли, без да каже и дума. Беше много неприятно, защото не се сещам как да се бръсна от сега нататък, освен да се оглеждам в капачето на часовника си или в дъното на кутията за бръснарския ми сапун, която, за щастие, е метална. В трапезарията закуската вече беше сервирана, но никъде не открих графа и затова се храних сам. Необичайно е, че досега не съм го виждал да яде или пие. Толкова странен човек. След закуска направих кратък оглед на замъка. Излязох на стълбището и открих една стая с изглед на юг. Панорамата бе великолепна и от мястото си можех да и се насладя изцяло. Замъкът е на самия ръб на страховита пропаст. Камък, пуснат от прозореца, би падал 1000 фута, без да се удари в нищо. Докъдето поглед стига, всичко е море от зелени корони, което на места пропада в бездънни бездни. Тук там през горите блестят сребърните нишки на реки, лъкатушещи в дълбоките клисури. Но сега сърце не ми дава да описвам тези красоти, защото след като се нагледах на пейзажа, продължих с обиколката си. Врати, врати, врати навсякъде и всички заключени или залостени. Няма друг изход освен през прозорците. Този замък е същински затвор, а аз – негов пленник. Глава 3 Римско – Дневникът на Джонатан Харкър. Продължение. Когато осъзнах, че съм затворник, ме обзе някакво безумие. Затичах се нагоре-надолу по стълбището, опитвах се да отворя всяка врата и поглеждах през всеки прозорец, но не след дълго примирението надви всичко останало, бях безпомощен. Сега, няколко часа по-късно, когато си спомням това, мисля, че трябва да ме е обхванала някаква лудост, защото се държах като плъх в капан. Все пак, щом се убедих, че съм безпомощен, седнах тихо, по-тихо, отколкото съм вършил каквото и да било в живота си, и започнах да обмислям какво е най-добре да предприема. Все още размишлявам и досега не съм достигнал задоволително решение. Само за едно съм сигурен, че няма смисъл да разкривам намеренията си на графа. Той знае добре, че съм в плен, а след като сам ми го е причинил и несъмнено има своите мотиви за това, единствено би ме измамил, ако му споделя всичко. За сега считам,
че единственият ми възможен план е да държа очите си на щрек, а опасенията и това, което знам, за себе си. Разбирам, или съм заблуден като малко дете от собствените си страхове, или наистина се намирам в безизходно положение и ако последното е вярно, тогава имам нужда и ще имам нужда за напред от целия си разсъдък, за да го преодолея. Едва бях стигнал до този извод, когато огромната входна врата хлопна, графът се бе върнал. Той не дойде веднага в библиотеката, така че предпазливо стигнах в стаята си, където го заварих да оправя леглото. Това беше странно, но само потвърждаваше подозренията ми, в замъка нямаше прислуга. След това го видях през процепа на панките да приготвя масата в трапезарията и се убедих напълно, понеже, ако изпълнява сам всички тези прислужнически задължения, това е сигурно доказателство, че няма никой друг, който да ги върши. Този факт ме стресна, защото ако бе така, графът най-вероятно е бил кочияшът, който ме доведе тук. Страшна мисъл, защото какво ли тогава означава способността му да повелява на вълците само с мълчаливо вдигане на ръка? Защо всички в Бистрици спътниците ми след това се бояха толкова много за мен? Защо ми подариха разпятието, чесъна, дивата роза, офиката звезда 67? Благословена да е онази толкова добра жена, която окачи розария на врата ми. Изпитвам спокойствие и сила всеки път, щом го докосна. Странно, че онова, на което съм възпитан да гледам с неодобрение като на идолопоклонничество, би ми помогнало в моменти на самота и тревоги. Дали нещо се крие в неговата същност, или просто чрез него си спомням за съпричастността и утехата на онези хора? Някой път, ако се измъкна от тук, трябва да обмисля този въпрос. В това време е необходимо да науча всичко, което мога, за граф Дракула, тъй като би ми помогнало да разбера. До вечера може би ще ми разкаже за себе си, ако отклони разговора в тази посока. Трябва да внимавам много, за да не събудя подозренията му. Звезда 67 офика, дърво, което расте предимно в планински райони. Дава малки червени плодове, подобно на дивата калина. Според фолклора отблъсква вампири и други мъртъвци, вдигнати от гроба. Счита се, че ако някой избягва да мине покрай нея, е нечист. По тези причини в миналото дървото се е използвало за изработка на кръстове и озеленяване на гробища Барткарк, Ариан Спайте, Рик Съдърленд, The Everything Vampire Book. From Vlad the Impaler to the Vampire Lestat, A History of Vampires in Literature, Film and Legend, F plus W Media, Inc. Ни, 2009, P. 127. Полунощ. Имах продължителен разговор с графа. Зададох му няколко въпроса за трансилванската история, които много го въодушевиха. Разказваше за събития, хора и особено за битки сякаш през собствените си очи. По-късно обясни, че за един бояр гордостта на неговия род и име е и негова собствена гордост, че тяхната слава е и негова слава, че тяхната съдба е и негова съдба. Винаги, когато говореше за своя род, казваше ние и често използваше множествено число като крал. Иска ми се да можех да запиша всичко дословно, защото според мен беше много увлекателно. Разказът му сякаш обхващаше цялата история на страната. Колкото повече говореше, толкова повече се вълнуваше. Обикаляше из стаята, подръпвайки буйния си бял мустак, и впиваше пръсти във всичко, което докоснеше, сякаш за да го смачка с страшна сила. Ще запиша възможно най-точно едно от нещата, които разказа, защото по-своему описва историята на неговия род. Ние, секеите, имаме право да се гордеем, защото във вените ни тече кръвта на много безстрашни народи, които са се били лъвски за господство. Тук, във водовъртежа на европейските нации, племето на угрите звезда 68 донесе от Исландия бойния дух, дарен им от Тори Один звезда 69, из който техните берсерки се вихреха с гибелно стремление по европейските брегове, а също и по азиатските и дори африканските, докато народите не помислиха, че ги връхлитат същински върколаци звезда 70. Тук пък срещнаха хуните, чиято воинствена ярост опустошаваше земята като жив огън, докато гинещите народи не повярваха, че в жилите им тече кръвта на онези стари вещици, които, прокудени от скития звезда 71, се снушили с дяволите в пустинята звезда 72. Глупци, глупци! Кой дявол и коя вещица са били някога велики колкото Атила, чиято кръв е в тези вени? Той вдигна ръце. Какво чудно има, че сме били завоеватели? Че бяхме горди?
че когато мъджарите, ломбардите, аварите Звезда 73, българите или турците прииждаха с хиляди по границите ни, ги отблъсквахме. Странно ли е, че когато Арпад и неговите легиони се понесоха по унгарската ни родина и достигнаха границата, ни завариха вече тук? Чехон Фоглалас беше завършен на това място Звезда 74. Когато унгарският порой се изля на изток, секеите бяха приети като кръвни братя от победоносните мъджари и в продължение на векове защитата на границата с турските земи бе нам поверена и дори нещо повече. Вечният дълг на гранични стражници, защото, както турците казват, водата спи, но не и врагът. Коя друга от четирите нации поемаше кървавия меч с по-голяма готовност и прибойния зов се тълпеше под знамената на краля? Кога беше изкупен големият срам на моя народ, срамът при Косово Звезда 75, когато влашките и мъджарските байраци бяха прегазени от полумесеца? Не друг, а един воевода от собствената ми кръв прекоси Дунава и разгроми турците на собствената им земя. Истински Дракула? Проклет да бъде недостойният му брат, който след неговата гибел продаде народа си на турчина в робско безчестие. Звезда 76 не бе ли точно онзи победоносен Дракула, който вдъхнови един друг свой родственик от по-късна епоха отново и отново да повежда войските си през великата река в турските земи? Който, отблъснат, се връщаше отново и отново, и отново, въпреки че трябваше сам да напуска окървавеното поле, на което войните му са били изклани, защото знаеше, че дори сам накрая ще възтържествува. Казваха, че мисли само за себе си. Ха! Че колко струва селячеството без предводител? Къде приключва войната, поведена без ум и сърце? Отново, когато след битката при Мохач отхвърлихме унгарския хомот, ние от рода Дракула бяхме сред водачите им, защото духът ни не можеше да понесе, че не бяхме свободни Звезда 77. Ех, млади господине, секеите, и родът Дракула, тяхна живителна кръв, техен ум и меч, могат да се похвалят с история, каквато никналите като гъби Хабсбурги и Романови Звезда 78 никога не биха достигнали. Дните на война приключиха. Сега кръвта е твърде скъпа в тези времена на позорен мир, а славата на великите народи е като свършена приказка. Звезда 68 угри, номадски евразийски племена, част от които са унгарците. Звезда 69 Один, върховен бог в митологията на германските народи и крал на останалите богове, Тор, негов син, бог на грамотевиците и плодородието. Звезда 70 Берсерки и Въркулаци. Викингски войни. Преди бойте изпадали в дива ярост, която не им позволявала да се контролират. В битка влизали без брони и щитове, а само с по едно оръжие във всяка рука и наметнати в мечи или вълчи кожи, което ги оприличава на въркулаци. Звезда 71 Скития, обширен регион, обитаван в древността от скитските племена. Простира се над голяма част от украинските степи, Северен Кавказ, Южна Русия и Казахстан. Звезда 72 се сношили с дяволите в пустинята. Тази легенда е разказана в История и деяния на гетите от остготския историк Йорданес. Според нея, когато готите се преселвали, достигнали Скития. Там крал Филим е разкрил сред народа си някакви вещици, които изпратил в изгнание. Те се лутали дълго в пустоща и накрая се отдали на нечистите духове, които я населявали. От децата им произлезли хуните Гел. 24 Римско, 120-123. Звезда 73 Ломбарди, германско племе, което основава свое кралство в днешна Северна Италия, авари, номадско евразийско племе, произхождащо от Северен Кавказ, което завзема днешните унгарски и трансилвански земи през 6 век. Звезда 74 Арпад Хон Фоглалас, велик княз на обединените унгарски племена, чието баща Алмож водил неуспешна война срещу България през 894-895 г. при която претърпял такова тежко поражение, че унгарският народ бил принуден да напусне досегашните си поселения и да се засели в трансилванските земи под водачеството на Арпад. Процесът на овладяването на тези земи носи названието Хон Фоглалаш БГ, завладяване на родината. Звезда 75 Срамът при Косово, има се предвид битката при Косово поле от 1389 година. Когато след продължителен и тежък сблъсък турците успяват да победят обединените сили на част от балканските народи. Звезда 76 Дракула брат робско безчестие. За историческите личности на тези трима представители на рода Дракула има разногласия в критиката. Някои считат,
че първият е Янош Хунияди 1407-1456, който наистина води ожесточени войни с турците и ги побеждава на собствена земя при обсадата на Белград 1456. Той обаче не е имал брат предател, нито е бил член на историческия род Дракула. Тези обстоятелства обаче присъстват в живота на Влад III Римско Дракула, известен като Набучвача, който често погрешно се отъждествява с литературния герой тук и който е водил многобройни победоносни войни с турците отвъд Дунав. Неговият брат, Радо III Римско Красивия, приема исляма и с помощта на своя любовник, султан Мехмед II Римско, успява да овладее трона на брат си, който по това време е пленник в Унгария. Радо бил провъзгласен за паша на Влахия и така продал народа си. Третият Дракула вероятно е самият разказвач, който не е бил историческа личност, а измислен от Брам Стокър. Звезда 77 – битката при Мохач, победоносна битка за турците от 1526 година, в която загива унгарският крал Лаош II Римско с голяма част от благородниците и войската си. След нея Унгария е разделена на три – турска Унгария анексирана от османците, Хабсбургска Унгария става част от Хабсбургската монархия и кралство Източна Унгария, което се намира под турски васалитет. Впоследствие то се превръща в полунезависимото княжество Трансилвания 1570. Вероятно това отделяне Дракула определя като освободително. Звезда 78 – Хабсбурги, немски владетелски род, който управлява Испания, Португалия, Мексико, Австро-Унгария и други държави, Романови, царската династия на Русия. Вече бе почти призори и се отправихме към спалните си. Бел. Този дневник ужасно напомня първите страници от арабски нощи звезда 79 или духа на Хамлетовия баща, при първи петли всичко, се отлага до следващата вечер звезда 80. Звезда 79 арабски нощи, заглавието на първото британско издание на 1001 нощ. Там Шехерезада разказва своите приказки всяка нощ до първи петли или докато изгрее зората. Звезда 80 – Хамлетовия баща следващата вечер. В Шекспировата трагедия Хамлет духът на Хамлетовия баща изчезва, щом пропее петел действие Първо Римско, сцена Първо Римско. От сцена Второ Римско научаваме, че петелът е като вестител на зората пробужда божеството на деня, зато и от въздух, пръст, вода и огън изплашените духове скиталци, щом чуели го, втурвали се всеки към своята стихия. Последният текст е повлиял силно автора на този роман, така че коя е стихията на Дракула, виж по-долу. Цитатите са в превод на Валери Петров Шекспир, Уил. Хамлет, Отечество, С. 1985. 12 май. Нека започна с факти, оскъдни прозаични факти, потвърдени от книжа и числа, така че не би могло да има съмнение за тях. Не бива да ги бъркам с преживяванията, които почиват на собствените ми наблюдения и спомени. С нощи, когато графът дойде от стаята си, започна да ме разпитва по юридически въпроси и процедури. Бях прекарал изтощителен ден над книжата и колкото да не бездействам, прегледах материята, на която ме изпитваха в Линкълнсин звезда 81. В запитванията на графа личеше определена целенасоченост, затова ще се опитам да ги поставя в последователност. В определен момент това може да ми бъде от някаква полза. Звезда 81 Линкълнсин, адвокатско сдружение в Лондон, което издава разрешения за практикуване на юристи след провеждане на изпит. Първо ме попита дали в Англия можеш да имаш двама или повече адвокати. Казах му, че ако пожелае, може да си наеме и дозина, но че не е добра идея една сделка да е поверена на повече от един, тъй като не биха могли да работят едновременно, а смяната им със сигурност ще бъде във вреда на интересите му. Той като че ме разбра отлично и попита дали би представлявало някаква практическа трудност да си има човек, който да следи, да кажем, за банковите операции, а друг да се грижи за корабните превози, в случай че има нужда от съдействие някъде далеч от дома на банковия му повереник. Помолих го да обясни по-подробно, за да съм сигурен, че няма да го подведа. «Ще онагледя», каза той. Вашият и мой приятел, господин Питър Хокинс, който живее в сянката на прекрасната ви катедрала в Ексетър звезда 82 далеч от Лондон, ми купува чрез ваша милост този мой имот в Лондон. Добре, сега ми позволете да бъда откровен, та да не се чудите защо съм потърсил услугите на някого толкова отдалечен от Лондон вместо на местен адвокат.
Причината беше да не обслужва ничий тамошен интерес, освен моя собствен, понеже някой, който пребивава в Лондон, би имал известни собствени намерения или приятели, за които да се погрижи, се отклоних толкова в търсенето на представител, чиито усилия да бъдат само в моя полза. Да допуснем, че имам многобройни делови отношения и решавам да превозвам стоки, да кажем, до Нюкасъл или Дърам, или Харуич, или до Оверзвезда 83. Не би ли могло това да бъде свършено по-лесно чрез консигнацията Звезда 84 му на някои от тези пристанища? Звезда 82 катедрала в Ексетър. Има се предвид катедралата Сейнт Питър, построена през 12 век и напълно преустроена в готически стил в самото начало на 15 век. Звезда 83 Нюкасъл, Дърам, Харуич, Довър, пристанищни градове в различни части на Великобритания. Звезда 84 консигнация, вид сделка, при която един търговец натоварва друг да продаде негова стока от свое име и от свое помещение, но за негова сметка Герджиков, ОГН. Търговски сделки и как труд и право, с 2008, с 147. Отговорих му, че определено така ще е най-лесно, но и че ние, адвокатите, сме изградили посредническа система помежду си и работата на разстояние може да се свърши на местно ниво под нарежданията на който и да е адвокат, като клиентът, оставяйки се в ръцете на едного, може да получи удовлетворение, без да си дава допълнителен труд. Но, започна той, бих имал свободата и сам да ръководя нещата. Не е ли така? Разбира се, отвърнах, деловите хора често правят така, когато не искат всичките им начинания да бъдат известни други му. Добре. Възкликна той и заразпитва как се извършва консигнация, нужните документи за целта и за всички трудности, които биха могли да възникнат, но и да бъдат предотвратени с предвидливост. Разясних му всичко, доколкото можах, а той остави у мен впечатлението, че би бил отличен адвокат, защото нямаше нищо, за което да не се сети или да не предвиди. За някого, който никога не е бил в Англия и който не е имал много делови занимания, притежаваше забележителни знания и находчивост. Когато задоволи любопитството си по тези въпроси и потвърдих всичко, доколкото можах, в книгите, които бяха на разположение, графът внезапно се изправи и попита. Случайно да сте писали до приятеля ви господин Питър Хокинс или до някого други го след първото ви писмо. С чувство на горчивина отвърнах, че не съм, тъй като до сега не ми се е открила възможност да кореспондирам с когото и да било. Тогава напишете сега, мой млади приятелю, каза той, поставяйки тежката си ръка на рамото ми, пишете на общия ни приятел и до всички останали и кажете, ако обичате, че ще останете с мен още месец. Нима искате да остана толкова дълго. Само при мисълта за това сърцето ми се сви. Много бих желал. Нещо повече, няма да приема отказ. Когато вашият господар, работодател или както го наричате, се ангажира някой да дойде от негово име, подразбираше се, че този някой ще обслужва само моите интереси. Аз не съм им поставил ограничения. Не е ли така? Какво можех да направя, освен покорно да приема? Засягаше се интересът на господин Хокинс, не моят, и трябваше да помисля за него вместо за себе си. Освен това, докато граф Дракула говореше, имаше нещо в погледа и поведението му, което ми напомни, че съм пленник и че дори да не исках, не бих имал избор. Графът съзря победата си в примирението ми и надмощието си в разтревоженото ми изражение и веднага реши да се възползва от тях по свой собствен лицемерен, недопускащ възражение начин. Умолявам ви, добри ми млади приятелю, в писмата си да не се впускате във въпроси извън деловите. Без съмнение близките ви ще се радват да узнаят, че сте добре и очаквате с нетърпение да се върнете у дома. Не е ли така? Докато говореше, той ми подаде три листа за писма и три плика. Всички те бяха от най-тънката хартия за чуждестранна поща. Погледнах към тях, след това към него и забелязах дискретната му усмивка и острите кучешки зъби върху червената му долна устна, по която разбрах, сякаш го беше изрекал, че трябва да внимавам какво пиша, защото ще може да го прочете. По тази причина твърдо реших да включа само формалности, но тайно да напиша по-подробно писмо на господин Хокинс, а също и на Мина. На нея бих могъл да пиша стенографски, което би объркало графа, в случай че го види. Когато привърших двете си писма, седнах спокойно и зачетох книга. В това време графът надраска няколко бележки, току хвърляйки поглед в някоя от книгите на масата.
След това той взе моите две и ги сложи при своите, остави на страна принадлежностите си за писане, а в мига, в който вратата се затвори зад него, се надвесих над писмата, обърнати върху масата, и ги заразглеждах. Не изпитвах угризения, предвид обстоятелствата чувствах, че трябва да се браня по всеки възможен начин. Едно от писмата беше адресирано до Самюел Ф. Билингтън, Кресънт номер 7 в Уирби, другото – до Херлойд Нерва Варна, третото беше до Каутсико. Звезда 85 в Лондон и четвъртото – до Херен Клоп Штоки Билройд, банкери, в Будапеща. Второто и четвъртото не бяха запечатани. Тъкмо щях да ги разгледам, когато бравата помръдна. Отпуснах се отново назад, като едва успях да върна писмата на местата им и да отворя отново книгата, преди графът да влезе с още едно писмо в ръка. Той взе останалите от масата и внимателно им залепи марки. След това се обърна към мен и каза: Звезда 85 Каутсико. Британска банка, основана 1692 година и съществуваща до днес. Хенри Ирвинг често е водил кореспонденция с нея, тъй като тя е обслужвала театър Лицеум в годините, когато Стокър е бил негов управител. Различни писма, често с почерка на автора на Дракула, но носещи подписа на Ирвинг, могат да бъдат прочетени на www. Хенри Ирвинг. Ко. Ук. Останалите споменати хора и дружества вероятно са измислени. Вярвам, че ще ми простите, но имам много работа за вършене тази вечер, при това поверителна. Ще откриете всичките си досегашни удобства, надявам се. На вратата той се обърна и след кратко мълчание добави: Нека ви посъветвам, скъпи млади приятелю, нека най-сериозно ви предупредя, че дори да се наложи да напуснете тези покой, не бива по каквито и да е причини да заспивате другаде в замъка. Той е стар, изпълнен с много спомени, а неразумните, заспали некъдето трябва, ги очакват кошмари. Внимавайте! В случай, че сега или по друго време сънят ви надвие или е възможно да го стори, побързайте към собствената си спалня или насам, защото така почивката ви ще е необезпокоявана. Но ако не внимавате, тогава... Той завърши зловещо, потривайки ръце, все едно ги мие. Бързо разбрах какво означава това. Само не бях сигурен дали има по-ужасен сън от чудовищната, страховита пелена на мрак и тайнственост, която сякаш ме обгръщаше. По-късно. Потвърждавам последните си думи отвъд всякакво съмнение. Никъде не бих се побоял да заспя, стига той да не е там. Закачих разпятието върху таблата на леглото си, където и ще си остане. Предполагам, че така почивката ми ще бъде лишена от сънища. Когато той си тръгна, отидох в стаята си. След известно време, в което не дочух и звук, излязох и се изкачих по каменното стълбище към помещението с гледка на юг. За разлика от задушаващата тъмнина на вътрешния двор в онези обширни простори се долавяше някаква свобода, макар и да бе недостижима за мен. Гледайки навън, осъзнавах, че наистина съм в затвор и почувствах жажда за глътка свеж въздух, дори изтръгнат от нощта. Започвам да усещам, че тези безсънни нощи ми се отразяват зле. Съсипват нервите ми. Стряскам се от собствената си сянка и съм изпълнен с всякакви ужасяващи фантазии. Бог ми е свидетел, грозните ми страхове за това прокълнато място са основателни. Гледах навън към прелестната шир, окъпана в ефирно-жълта лунна светлина, докато не се проясни почти като през деня. Далечните хълмове се стопяваха в нежната светлина, а сенките в долините и клисурите се превърнаха в кадифена тъмнина. Девствената красота ме разведри. Във всяка моя глътка въздух имаше спокойствие и утеха. Щом се надвесих от прозореца, погледът ми улови нещо, което се движеше един етаж по-долу и малко вляво от мен точно откъдето ми се струваше, според подредбата на помещенията, че следва да се намират прозорците на графа. Прозорецът, пред който стоях, беше висок и дълбок звезда 86, с каменен мулион звезда 87 и макар повреден от лошото време, все още беше цял. Несъмнено рамката я нямаше отдавна. Дръпнах се зад каменната зидария и внимателно надникнах навън. Звезда 86 – дълбок прозорец, който е поставен в ниша. Ако дълбочината му е достатъчно голяма, тя може да се използва като стол, легло или бюро. Звезда 87 – мулион, вертикален елемент от камък, дърво или метал, който разделя прозорец, врата или друг отвор в стена на отделни части, наречени касети. Видях главата на графа да се подава от прозореца. Не видях лицето, но го познах по тила и движението на гърба и ръцете.
Нямаше как да сбъркам дланите, които имах толкова много удобни случаи да наблюдавам. В началото ме обзе любопитство и дори лека насмешка, учудващо е колко малко е нужно на човек, за да се заинтригува и разведри, когато е в положението на затворник. Чувствата ми обаче преминаха в отвращение и ужас, щом тялото му бавно се подаде навън и запълзя надолу по стената на замъка над чудовищната бездна с главата надолу, а плащът му се вееше около него подобно на огромни криле. Първоначално не можах да повярвам на очите си. Помислих, че това е илюзия на лунните лъчи, някаква необичайна игра на сенките, но не откъснах поглед, не можеше да има грешка. Пръстите на ръцете и краката му се впиваха в ръбовете на камъните, оголени от хоросана под натиска на годините, и така, използвайки всяка издатина и неравност, той се придвижваше с значителна скорост, точно както гущер лази по стена. Що за човек е това или що за същество се крие в човешка кожа? Чувствам, че оплахата от това кошмарно място ме надвива. Боя се, ужасно се боя, а не виждам изход. От всички страни ме обкръжават страхове, за които не смея и да помисля. 15 май. Още веднъж видях как графът излиза навън като гущер. Той се придвижи по диагонал няколко стотин фута надолу и силно наляво, а после потъна в някаква дупка или прозорец. Щом главата му се скри, се надвесих и се опитах да видя повече, но напразно, разстоянието беше прекалено голямо и не предоставяше подходящ ъгъл за наблюдение. Разбрах, че е напуснал замъка, и реших да се възползвам, за да разгледам повече от него, отколкото бях дръзвал до тогава. Върнах се обратно в стаята, взех лампата и една по една пробвах да отворя всички врати. Бяха заключени, както и очаквах, а ключалките им – относително нови. Слязох по каменното стълбище до залата, в която бях влязъл първоначално. Оказа се, че мога достатъчно лесно да дръпна резетата и да откача масивните вериги, но вратата беше заключена, а ключът липсваше. Вероятно е в стаята на графа. Трябва да следя кога ще е отключена, за да го взема и да избягам. Продължих, проучвайки щателно различните стълбища и коридори, и се опитвах да отворя вратите в тях. Една-две малки стаички в близост до залата бяха отворени, но в тях нямаше какво да се види освен стари мебели, праша свали с векове и проядени от мулци. Все пак накрая намерих една врата в най-горната част на стълбището, която, макар да изглеждаше заключена, поддаде леко при натиск. Опитах по-силно и забелязах, че всъщност не е заключена, а се противеше, защото пантите й бяха поразхлабени и се бе отпуснала с цялата си тежест на пода. Имах възможност, която можеше да не получа отново, затова се напрегнах и след много опити я избутах колкото да успея да вляза. Сега се намирах в крило от замъка, което беше по-надясно от познатите ми стаи и етаж по-надолу. От прозорците виждах, че анфиладата звезда 88 е разположена по протежение на южната част от замъка, като последната стая гледаше едновременно на запад и юг. От тази и другата страна зееше огромна пропаст. Замъкът се извисяваше от ръба на величествена скала, съвършено непревземаем от три страни, а тук, където нито прашки и лъкове, нито кулверини звезда 89 могат да ги достигнат, се намираха огромни прозорци, осигурявайки светлина и спокойствие, иначе недостижими в една отбранителна позиция. На запад имаше обширна долина, а оттатък нея в далечината се издигаха връх след връх, огромни назъбени планински твърдини, отвесната скала, осеяна с офика и глак, чието корени се вплитаха в пукнатините, пролуките и процепите по камъка. По всяка вероятност в отминали времена това крило от замъка е било предпочитано от дамите поради обзавеждането, което внушаваше повече комфорт, отколкото бях виждал досега. Прозорците бяха без завеси и жълтата лунна светлина, лееща се през ромбоидните касети звезда 90, освен че позволяваше дори да се видят цветове, смекчаваше вида на изобилния прах, който се стелеше навсякъде, и прикриваше в известна степен следите на времето и мулците. Лампата ми не беше от голяма полза на брилянтната лунна светлина, но бях доволен, че съм я взел със себе си, защото в тук царуваше ужасна самота, която смразяваше кръвта ми и ме караше да настръхвам. Във всеки случай беше по-добре, отколкото да стоя сам в стаите, които намразих по край посещенията на графа, и след като опитах да по-озаптя нервите си, ме обля приятно спокойствие. И ето ме тук на малка дъбова маса, където вероятно в стари времена някоя почтена дама е съчинявала с много размишления и свян своето разкривено от трепереща рука любовно писмо.
Записвам стенографски в дневника си всичко, откакто го затворих за последно. 19 век безмилостно ни владее, но тук, освен ако сетивата не ме лъжат, от миналите векове са имали и имат сила, която простата модерност не може да погуби. Звезда 88 Анфилада, група от стаи, подредени по права линия и свързани помежду си с врати, които лежат на една ос. Така от единия край на анфиладата може да се види другият. Този архитектурен похват се е използвал предимно през барока за замъци и дворци. Звезда 89 Кулверина, средновековен предшественик на мускета. По-късно названието се използва и за виторъдие. Звезда 90 Ромбоидните касети, става дума за съставните стъклени елементи на касетиран прозорец, които са в формата на ромбове подобно на шлифован диамант и обикновено са свързани помежду си с олово, което прави стъклото цялостно. Този вид декорация е бил широко използван през епохата на Тюдорите в Англия. По-късно, сутринта на 16 май. Боже, опази разсъдъка ми, защото друго не ми е останало. Безопасността ми и обещанията за нея са минало. Докато живея, се надявам само на едно, да не обезумея, ако, разбира се, вече не съм. Ако съм с всичкия си, ме владява мисълта, че от всички противни неща, които се спотайват в това проклето място, графът най-малко ме ужасява, че мога да се уповавам само на него, макар и само докато съм му от полза. Боже всемогъщи! Милостиви Боже! Дари ме със спокойствие, отвъд него наистина безумие лежи звезда 91. Някои неща, които досега ме объркваха, започнаха да ми се изясняват. До този момент никога не съм разбирал какво е имал предвид Шекспир, когато неговият Хамлет казва. Звезда 91 отвъд него наистина безумие лежи. Харкър перифразира натам безумие лежи. Пере. Мой. Цитат от Шекспировата трагедия Крал Ир, действие 3, сцена 4, за да съответства на неговото положение. Плочките ми. Бързо, плочките ми. Тук да запиша, че и пехре. Звезда 92. Звезда 92 плочките ми. Неточен цитат от Хамлет на Уилям Шекспир, в пълен вариант. Къде е плочката ми да запиша, че някой може да ти се усмихва и пак да е злодей? Действие 1, сцена 5, в пехре. Нава. Петров Шекспир, Уил. Хамлет, Отечество, С. 1985. Хамлет записва преживяванията си, за да успокои душата си, нещо, което Харкър също се нуждае да прави. Може би ако Шекспир нямаше такова голямо творческо влияние над Брам Стокър, той никога нямаше да напише този роман в епистоларна форма. Защото сега, чувствайки се сякаш собственият ми разум се е смахнал или като че обзелата ме паника ще го помрачи окончателно, се обръщам към дневника си за утеха. Навикът да записвам всичко изчерпателно би трябвало да ми донесе покой. Тайнственото предупреждение на графа от порано ме беше смразило, но когато мисля за него сега, се чувствам дори по-оплашен, защото в бъдеще той ще има страховита власт над мен. Ще се боя да подложа на съмнение която и да е негова дума. След като приключих с бележките в дневника и за щастие прибрах тефтерчето и писалката в джоба си, се почувствах сънен. Спомних си за предупреждението на Дракула, но се изкуших да му се възпротивя. Желанието за сън ме беше завладяло, а заедно с него и упорството, което винаги е негов спътник. Нежната лунна светлина ме успокояваше, а просторът навън ми даде усещане за свобода, което ме ободри. Твърдо реших тази вечер да не се връщам в онези обладани от меланхолия стаи, а да спя тук, където някога дамите са прекарвали времето си, пели и живеели честито, докато нежните им сърца са тъжали за възлюбените им далеч от тях, в разгара на безмилостни войни. Придърпах от единия ъгъл масивно канапе близо до ъгъла, така че докато лежа, да наблюдавам прелестната гледка на изток и юг и без да ме е грижа или да мисля за праха, се настроих за сън. Предполагам, че съм заспал. Надявам се да е било така, но се опасявам в противното, понеже всичко, което последва, изглеждаше поразително истинско, толкова, че сега под ярката, обилна утринна светлина не мога изобщо да повярвам, че е било само сън. Не бях сам. Стаята беше същата, непроменена, откакто бях влязъл. На ярката луна виждах по пода отпечатъците си там, където бях стъпвал сред отдавнашния прах. И насред тази светлина точно срещу себе си видях три млади жени, благородни дами по облекло и осанка. Тогава си помислих, че сигурно сънувам, понеже, макар луната да беше зад тях, не хвърляха никакви сенки на пода.
Те се приближиха, известно време ме наблюдаваха и след това си зашушукаха. Две бяха смугли и подобно на графа имаха носове с силно изпъкнали гърбици и големи тъмни пронизващи очи, които изглеждаха почти червени, когато контрастираха с бледо-жълтата месечина. Другата беше светла, много светла. Златните й кадри бяха буен водопад, а очите – бледи сапфири. Това лице ми се видя познато във връзка с някакъв неясен страх, но точно тогава не се сещах защо и откъде звезда 93. Зъбите и на трите бяха изкрящо бели и блестяха като перли между сладострастните им рубинени устни. В тях имаше нещо, което ме накара да бъда несигурен в чувствата си, едновременно купнеш и същевременно смъртен страх. В сърцето си изпитвах порочна изгаряща страст да ме целуват с червените си устни. Не е хубаво, че пиша това, защото някой ден може да попадне пред очите на Мина и да я нарани, но това е истината. Те отново си пошушнаха, а след това и трите се засмяха мелодично и звънливо, но и толкова пронизително, че този звук не би могъл да излезе измежду нежните устни на човек. Беше като натрапчивата звънлива сладост на чаши с вода, когато на тях свири умела в това ръка. Русото момиче кокетно наклони глава, а другите две започнаха да я уговарят. Звезда 93 познато откъде? През 1914, една година след смъртта на Стокър, е издаден сборникът с негови разкази «Гостът на Дракула». Под същото заглавие в него е публикувана оригиналната първа глава на Дракула, която е била премахната от редакторите в първото издание на романа. В нея по време на пътуването си към Трансилвания Г.Л. герой спира в Мюнхен, където, за да се скрие от снежна буря, влиза в една мраморна гробница. Там за миг зърва лицето на вампирката графиня Долинген. Тук той си спомня именно за нея. Това изречение е оцеляло след редакцията. «Хайде!» каза едната. «Ти си първа, ние ще сме след това. Твое е правото да започнеш. Той е млад и силен, ще има целувки за трите ни», добави другата. Аз лежах тихо и премрежил поглед, ги очаквах с сладост на агония. Златокосото момиче пристъпи напред и се наведе над мен толкова, че чувствах как дъхът и ме облива. Беше сладък, сладък като мед и караше сетивата ми да трепнат точно като гласа й, но с горчивина, криеща се под тази сладост, неприятна горчивина, каквато се усеща в мириса на кръв. Страхувах се да отворя очи, но изпод клепки виждах достатъчно добре. Момичето коленичи и се приведе над мен изкусително. То съзнателно насищаше действията си с страст, която едновременно възбужда и отблъсква. Извиши я и облиза алените си устни като някое животно така, че виждах как на лунната светлина блести влагата по тях и по червения език, който се плъзна по острите бели зъби. Тя свеждаше глава по-надолу и по-надолу, а с нея и устните си, които подминаха устата и брадичката ми и изглежда се отправяха към гърлото. Тогава спря и чух млясващия звук, който издаваше с език, когато облизваше зъби и устни, и чувствах жаркия й дъх по врата си. Кожата ми там потръпна, както когато гъделичкаща рука се доближава все по-близо до нея. Усещах нежния тръпнещ допир на устните и по свръхчувствителната кожа на гърлото ми и твърдите върхове на два остри зъба, които само я докоснаха и спряха. Затворих очи в изтощителен екстаз и зачаках. Зачаках с разтоптяно сърце. В същия миг обаче друго усещане ме прониза като мълния. Долових присъствието на графа, сякаш беше обладан от буреносна ярост. Неволно отворих очи и видях как силната му ръка сграбчва изящната шия на светлокосата жена и с великанска сила я дръпна назад. Сините очи се напълниха с гняв, белите зъби изскърцаха бясно, а бледите и страни пламнаха червени от раздразнение. А графът? Никога не съм си представил подобна страховита ярост, дори у демоните в пъкъла. Очите му направо горяха. Червеното им сияние беше толкова жарко, сякаш иззад тях лумтяха адски пламъци. Лицето му бе мъртвешки бледо с черти, изострени като опънати струни. Гъстите му вежди, които бяха смръщени над носа, приличаха на набъбващ къс нажежен до бяло метал. С един свиреп замах на ръката си той изблъска жената от себе си и след това направи жест към другите, все едно ги пъди. Беше същото повелително движение с ръка, което вече бях видял да използва срещу вълците. Той заговори ниско, почти шепнейки, но въпреки това гласът му раздираше въздуха и кънтеше из цялата стая. Как смеете да го докосвате? Която и да е от вас? Как смеете да вдигате очи към него, щом съм забранил? Назад ви казвам. Този мъж ми принадлежи.
Внимавайте на какво си играете с него, защото иначе ще се разправяте с мен. Светлокосото момиче се засмя с кокетна подигравателност и се извърна към него с думите. Ти сам никога не си обичал и никога не обичаш. Другите жени се присъединиха към нея и стаята се огласи от звъна на този сподавен пронизителен бездушен смях толкова, че едва запазих свяст. Звучаха като ликуващи дяволици. Тогава графът загледа съсредоточено лицето ми и се обърна към тях с тих шепот. Не, аз също мога да обичам. Самите вие го знаете отпреди. Не е ли така? Е, обещавам ви, че щом приключа с него, ще го целувате на воля. Сега вървете. Вървете. Трябва да го събудя, защото има работа за вършене. Нищо ли няма да получим тази вечер? Каза една от трите с тих смях и посочи торбата, която графът беше хвърлил на пода, в нея сякаш мърдаше нещо живо. В отговор той кимна. Една от жените скочи напред и я отвори. Ако слухът не ми е изневерил, се чува здишка и тихо стенание като на дете, почти останало без дъх. Жените се приближиха в кръг. Бях вцепенен от ужас, но когато погледнах, те изчезнаха, а с тях и страховитата торба. В близост нямаше врата и едва ли биха могли да минат покрай мен, без да забележа. Сякаш се стопиха сред лунните лъчи и минаха през прозореца, защото зърнах неясните им силуети миг преди напълно да избледнеят. Тогава страхът ме обладя до край и изпаднах в несвяст. Глава 4 Римско. Дневникът на Джонатан Харкър. Продължение. Събудих се в собственото си легло. Ако се окаже, че не съм сънувал, графът сигурно ме е отнесъл тук. Опитах се да достигна до задоволителен извод за случилото се, но не открих нищо, в което да не се съмнявам. Честно казано, имаше някои сигурни дребни доказателства като това, че дрехите ми бяха сгънати и подредени по начин, нетипичен за мен. Часовникът ми все още не беше на вид, а аз имам навика да правя това тъкмо преди да си легна, и други такива подробности. Тези неща обаче не са достатъчни, тъй като може и да означават, че не съм бил с обичайния си разсъдък, а по една или друга причина несъмнено нещо ме бе разстроило. Трябва да потърся доказателства. Радвам се поне за едно, ако все пак графът ме е отнесъл и съблякал тук, вероятно е действал бързо, защото съдържанието на джобовете ми беше непокътнато. Сигурен съм, че за него този дневник би бил тайна, която той нямаше да преглътне. Щеше да го вземе и унищожи. Оглеждайки стаята си, макар да си спомням страховете, които будеше у мен, сега ми се струва убежище, защото нищо не би могло да бъде по-ужасно от онези дяволски жени, които дебнеха. Които дебнат, за да изпият кръвта ми. 18 май. Слязох отново, за да огледам онази стая на светло, защото трябваше да науча истината. Когато стигнах до вратата на върха на стълбището, я намерих затворена. Така силно бе блъсната в касата, че част от дървото се беше разцепило. Забелязах, че резето на ключалката не е дръпнато, но стаята е заключена отвътре. Боя се, че това с нощи не е било сън и се налага да го имам предвид от тук нататък. 19 май. Определено съм попаднал в клопка. С нощи графът ме помоли най-ласкаво да напиша три писма. В едното да кажа, че работата ми тук е почти привършена и ще потегля към вкъщи до няколко дни, друго, според което ще тръгна на сутринта, след като го изпратя, и трето, че вече съм напуснал замъка и съм пристигнал в Бистриц. Охотно бих се възпротивил, но почувствах, че по-настоящем би било лудост да споря открито с графа, докато се намирам изцяло във властта му. Отказът ми би означавал да пробудя подозренията и гнева му. Известно му е, че знам прекалено много и не бива да ме оставя жив, за да не се окажа опасен за него. Единствената ми възможност е да отлагам неминуемото. Може би нещо ще ми предостави случай за бягство. В очите му видях онзи надигащ се гняв, който се беше проявил, когато изблъска светлокосата жена от себе си. Той ми обясни, че пощенските станции са нарядко и неблагонадеждни и че написаното от мен сега би вдъхнало спокойствие на близките ми. Също така ми обясни крайно недвусмислено, че по негово бъдещо нареждане второто и третото писмо ще ли да бъдат задържани в Бистриц, колкото е необходимо, ако по някаква причина обстоятелствата наложат удължаване на престоя ми, да му противореча, значеше да събудя нови подозрения. По тази причина престорено се съгласих и го попитах какви дати трябва да поставя на писмата. Той помисли за минута и след това отвърна. Първото трябва да бъде от 12 юни, второто – 19 юни и третото – 29 юни.
Сега знам докъде се простира животът ми. Бог да ми е на помощ. 28 май. Има възможност да избягам или поне да изпратя вести до вкъщи. Шайка цигани са пристигнали в замъка и са настанили като наси във вътрешния двор. Те са цигани като всички други. Имам бележки за тях в тефтера си. Типични са за тази част от света, макар и сродни с циганите по всичките му краища. В Унгария и Трансилвания са хиляди и живеят отвъд почти всякакви закони. По правило се присламчват към някой местен благородник или бояри приемат неговото име. Нямат страх, нито изповядват религия, освен суеверията си, и говорят само собствените си наречия на циганския език. Ще напиша някои писма до вкъщи и може би ще убедя циганите да ги изпратят по пощата. Вече говорих с тях през прозореца, за да завържа познанство. Те свалиха шапките си, правиха реверанси и жестикулираха, но разбирах всичко това не по-добре от езика им. Написах писмата. Домина е стенографско, а господин Хокинс просто моля да се свърже с нея. Описах и положението си, но без ужасите, за които мога само да предполагам. Би я разтърсило и изплашило до смърт, ако й разкрие всичко в душата си. Дори да не стигнат до целта, графът и така няма да научи какви тайни знам. Предадох писмата. Хвърлих ги през решетките на прозореца с една златна монета и направих всички жестове, за които се сетих, за да ги изпратят. Един мъж ги взе и притисна към сърцето си, а после се поклони и ги сложи в каскета си. Не можех да направя повече. Крадешком се върнах в кабинета и започнах да чета. Понеже графът не влезе, останах да пиша тук. Графът дойде. Той седна до мен и докато отваряше две писма, каза с най-спокойния си глас. Циганите ми ги дадоха и въпреки, че не зная откъде идват, разбира се, ще се погрижа да науча. Нека видим. Сигурно го беше погледнал. Едното е от вас до моя приятел Питър Хокинс, а другото. Той отвори плика и се загледа в странните символи. По лицето му се изписа мрачно изражение, а очите му пламнаха жестоко. Другото е подлост, оскърбление към приятелството и гостоприемството. Не е подписано. Е, значи не би могло да има значение за нас, и той спокойно задържа писмото и плика над пламъка на лампата, който ги погълна. Писмото до Хокинс, продължи той, след като е ваше, разбира се, ще го изпратя. Писмата ви са безценни за мен. Простете, приятелю, че неволно съм счупил печата. Ще го поставите отново, нали? Поех писмото от него и с вежлив поклон той ми подаде нов плик. Можех само да го адресирам отново и да му го върна мълчаливо. Когато излезе от стаята, долових тихото завъртане на ключа. Минута по-късно отидох и се опитах да отворя, но вратата бе заключена. Бях заспал на канапето, когато час-два по-късно графът тихо влезе в стаята и ме събуди. Бе вежлив и много ведър. Та, приятелю, вие сте уморен? Каза той, като видя, че се събуждам. Отидете на леглото. Там ще си починете най-добре. Едва ли ще имам удоволствието да разговаряме тази вечер, тъй като има много дела, но вие, надявам се, ще поспите. Оттеглих се в стаята си, легнах и, казвам го с учудване, спах, без да сънувам. Отчаянието носи присъщото за себе си примирение. 31 май. Когато тази сутрин се събудих, реших да си взема малко хартия и пликове от чантата и да ги сложа в джоба си, така че да пиша, в случай, че ми се отдаде възможност, но що за стъписваща изненада? Всеки къс хартия беше изчезнал, нямаше следа и от записките ми, бележките ми за железниците и други методи на пътуване, кредитното писмо Звезда 94, всъщност всичко, което би могло да ми е от полза, ако някога се окажа извън замъка. Седнах, размишлявах известно време и тогава някаква идея ме осени, разтърсих се в големия куфар и гардероба, където бях прибрал дрехите си. Звезда 94 кредитно писмо, нареждане на една банка до друга, което я упълномощава да извърши плащане на точно определена сума или до някакъв лимит на конкретно лице Герджиков, ОГН. Търговски сделки, ИК, труд и право, С. 2008, С. 266. Костюмът, с който бях пътувал, липсваше, а също пълтото и пътното ми одеяло. Никъде нямаше и помен от тях. Това изглеждаше като ново злодеяние. 17 юни. Тази сутрин, докато седях на ръба на леглото и си блъсках главата, отвън заплющяха камшици и конски копита зачаткаха и потропваха по каменистата пътека оттатък вътрешния двор.
С радост забързах към прозореца и видях как в двора влизат два огромни лейтер вагон, всеки теглен от по 8 яки коня, а начало на всеки чифт, словак с широкопола шапка, голям колан, обсипан с капси, мръсни овчи кожи и високи ботуши, понесли дълга гега. Изтичах към вратата с намерение, щом сляза долу, да се присъединя към тях в главната зала, която вероятно бе отворена за тях. И отново изненада, вратата на стаята ми беше заключена отвън. След това се втурнах към прозореца и се провикнах. Те погледнаха глуповато към мен и ме посочиха, но точно тогава циганският хетман Звезда 95 се появи и като ги видя, им каза нещо, което ги разсмя. От тук нататък каквото и да опитвах, и жални вопли, и отчаяни молби, дори не ме поглеждаха. Те безцеремонно се обръщаха настрани. На техните лейтер вагон бяха натоварени големи правоъгълни съндъци с дръжки от дебело въже. По всяка вероятност бяха празни, съдейки по лекотата, с която словаците ги разтоварваха, а докато ги местеха нехайно, съндъците ехтяха кухо. Накрая бяха подредени на огромна купчина в един от ъглите на двора, а циганите платиха на словаците, които плюха на парите за късмет и всеки от тях, без да бърза, се върна при конете си. Малко по-късно плющенето на къмшиците им заглъхна в далечината. Звезда 95 Хърман, дума, разпространена в различни славянски езици. Произлизаща от старонемското Хауптман. Означава главатар. 24 юни, преди изгрев. Снощи графът ме остави рано и се заключи в стаята си. Веднага, щом събрах смелост, се затичах нагоре по витата стълба и погледнах през прозореца на юг. Бях решил да следя графа, защото нещо се случваше. Циганите бяха разквартировани някъде из замъка и вършеха нещо. Знам, защото и тогава, и сега чувам далечен приглушен шум на кирки и лопати. Каквото и да е това, несъмнено готвят някакво безжалостно злодеяние. След по-малко от половин час нещо се показа от прозореца на графа. Отдръпнах се назад и се загледах внимателно, докато целият не се показа от него. С нова изненада установих, че е облякал пътния ми костюм и е преметнал през рама ужасяващата торба, която трите жени бяха отнесли. Нямаше съмнение на къде бе тръгнал, а и че беше в моите дрехи. Значи в това се състои новият му пъклен план. Ще заблуди останалите, че виждат мен, като така ще остави доказателство, че съм пуснал собствените си писма в някое градче или село, а и всяко зло, което би могъл да стори, ще ми бъде приписано от местните. Разгневи ме мисълта, че това се случва, докато съм заключен тук като същински затворник, но без закрилата на закона, право и утеха дори на престъпника. Имах намерение да следя кога графът ще се върне и дълго време упорито не се откъснах от прозореца. След това забелязвах сред лунните лъчи да се реят малки странни частички. Изглеждаха като много ситни прашинки, които се въртяха в кръг и се сгъстяваха в нещо като облачета. Гледах ги, завладян от спокойствие, и някаква тишина ме отвлече. Облегнах се на амбразурата Звезда 96 удобно, така че да се насладя по-добре на ефирната им игра. Звезда 96 амбразура, прозорец, при който отворът е по-широк от вътрешната страна на стената и по-тесен от външната. Се стеснява навън. Нещо ме накара да трепна, нисък жален вой на кучета някъде далеч надолу в долината, скрита от погледа ми. Шумът отекваше по-гръмко в ушите ми и реещите се прашинки образуваха нови форми в унисон с звука, танцувайки на лунната светлина. Собствените ми инстинкти се бунтуваха срещу сънливостта. Самата ми душа се бореше, а полубудните ми сетива се опитваха да отговорят на повика. Бях хипнотизиран. Все по-бързо и по-бързо танцуваха прашинките, а лунното сияние сякаш трептеше, докато се носеха край мен към безкрайния мрак отвъд. Сгъстяваха се все повече, докато не заприличаха по неясните си очертания на привидения. Тогава се сепнах, свестих се и изцяло овладял сетивата си, побягнах с крясъци. Кошмарните силуети, постепенно добиващи плът, принадлежаха на трите призрачни жени, на които бях обречен. Скрих се в стаята си, където се почувствах в безопасност, където луна нямаше, а лампата гореше ярко. След 2 часа от към покоите на графа се чу нещо като остър вопъл, бързо сподавен, а сетне тишина, дълбока и ужасяваща тишина, която ме смрази. С разтоптяно сърце се опитах да отворя вратата, но се оказах заключен в затвора си и не можех да сторя нищо. Седнах и просто заплаках. Тогава чух звук от към вътрешния двор, отчаяно ридание на жена.
Втурнах се към прозореца, рязко го вдигнах и се взрях навън между решетките. Там наистина имаше жена с разчорлени коси, която държеше ръцете си до сърцето, сякаш бе изтощена от тичане. Беше се облегнала в единия край на портата. Когато ме видя на прозореца, тя се хвърли напред и извика заплашително. Чудовище, върни ми детето! Тя падна на колене, вдигна ръце и изкрещя същото със сърцераздирателен глас. След това започна да къса косите си, заудря се в гърдите, напълно подвластна на отчаянието, подтиквана от силните вълнения. Накрая отново се втурна напред и макар че не можех да я видя, чувах как удря с голи ръце по вратата. Някъде от високо, вероятно от колата, долових зова на дрезга в металически шепот. Беше гласът на графа. От всички страни на призива му отговори вълчи вой. Не след дълго една глутница заля вътрешния двор през широкия вход като от прищен езовир. От жената не се чуй вопъл, а вълчия двой продължи кратко. Скоро се оттеглиха един по един, облизвайки му цуни. Не можех да я съжаля, защото, като знаех какво се е случило с детето й, си казах, че е по-добре да е мъртва. Какво да сторя? Какво мога да сторя? Как мога да избягам от този чудовищен гнет на нощта, мрака и страха? 25 юни, сутрин. Никой не знае колко сладко и скъпо за сърцето и очите му може да бъде утрото, докато не е изстрадал нощта. Когато тази сутрин слънцето се издигна до върха на голямата порта срещу моя прозорец, висината, която докосваше, ми напомняше за гълъба от ковчега, който сякаш беше кацнал там звезда 97. Страхът се свлече от мен като одежда от мъгла, която се изпари на топлината. Трябва да предприема нещо, докато денят ми вдъхва решителност. Снощи едно от писмата с по-късна дата беше изпратено по пощата, първото от пагубната поредица, чиято цел е да заличи от лицето на земята. Звезда 97 гълъбът от ковчега кацнал там. Има се предвид библейската история за потопа, в която Ной на няколко пъти пуска гълъб от ковчега, за да разбере дали водата се е отдръпнала. Последния път птицата не се връща и къде е кацнала, остава загадка битие, ГЛ. 8. Нека не мисля за това. Време е за действие. През нощта винаги чувствах тревога, заплаха, някаква опасност или страх. Все още не съм виждал графа на дневна светлина. Възможно ли е да спи, когато другите са будни, или да будува, докато всички спят? Само ако можех да вляза в стаята му. Ала вратата е винаги заключена и няма път за мен. Да, има, ако дръзнеш да тръгнеш по него. Защо някой друг да не може да отиде там, където той е бил? Виждал съм с очите си как изпълзява от прозореца. Защо да не направя като него и да вляза оттам? Шансовете са нищожни, но тревогата, която изпитвам, е много по-отчайваща. Ще рискувам. Най-страшното би могло да бъде единствено смъртта, а човешката смърт не е като тази на някое малаче и може би ще има път за мен към страхопочитаното небитие. Боже, подпомагай делото ми. Ако се проваля, тогава с Богом, мина. С Богом, мой верни приятелю и втори татко. С Богом на всички, с Богом, мина. По-късно същия ден. Опитах и с Божията помощ се завърнах невредим в стаята. Трябва да запиша всички подробности една след друга. Докато имах още смелост, тръгнах право към прозореца на южната стена и веднага излязох на тесния корниз, който опасваше сградата от тази страна. Камъните са големи и изделани грубо, а с времето хоросанът между тях се е отмил. Събух обувките си и подех отчаяното си премеждие. Погледнах веднъж надолу, за да съм сигурен, че ако внезапно зърна чудовищната бездна, гледката не би ме сломила, но след това държах очите си настрани от нея. Прекрасно знаех посоката и разстоянието до прозореца на графа и се насочих към него с всички сили, възползвайки се от всяка, като не изпусках удобна възможност. Не се чувствах замаян, предполагам защото бях прекалено развълнуван, и след очудващо малко време се озовах на перваза на прозореца, опитвайки се да повдигна рамката. Въпреки това ме изпълваше тревога, докато се навеждах и влизах с краката напред през прозореца. След това се огледах за графа, но за своя радост и изненада открих нещо друго. Стаята беше празна. Бе оскъдно обзаведена с странни вещи, които изглежда никога не са били използвани. Потъналите в прах мебели бяха в почти същия стил като тези от южните стаи. Огледах се за ключа, но го нямаше на вратата и не можех да го намеря никъде другаде.
Открих единствено огромна купчина злато в единия ъгъл, всякакво злато, римски, британски, австрийски, унгарски, гръцки и турски пари, покрити с тънък слой прах, сякаш бяха лежали дълго на пода. Всички те бяха на поне 300 години. Имаше също веришки и украшения, някои покрити с скъпоценни камъни, но всички стари и потъмнели. В единия ъгъл на стаята видях масивна врата. Опитах се да я отворя, защото, след като не успях да открия ключа нито за стаята, нито за входната врата, трябваше да продължа търсенето си, или всичките ми действия щяха да се окажат напразни. Вратата бе отворена, оттатък нея един каменен коридор водеше до вито стълбище, което слизаше стръмно надолу. Спуснах се, като внимавах добре къде стъпвам, защото бе тъмно, светлина достигаше само през бойниците в масивната зидария. Най-долу имаше мрачен коридор, подобен на тунел, от който се разнасяше отвратителна мъртвешка миризма на развала, миризмата на прясно разкопана стара земя. По-навътре в тунела вонята стана по-тежка и задушна. Накрая отворих една масивна врата, оставена от крехната, и се озовах в стар порутен параклис, който някога по всяка вероятност е бил използван като гробище. Покривът беше разрушен и на две места имаше стъпала, водещи до гробници, но земята бе наскоро разкопана, а пръстта, натъпкана в големи дървени съндъци, по всяка вероятност онези, които словаците бяха донесли. Нямаше никого наоколо и затърсих изход, водещ по-нататък, но такъв нямаше. След това внимателно разгледах всеки инч от пода, за да не пропусна нещо. Отидох дори в гробниците, където бледата светлина проникваше трудно, макар душата ми да се изпълваше с ужас. Влязох в две от тях, но не видях нищо освен отломки на стари ковчези и купища мръсотия. В третата обаче открих нещо. Там, в един от големите съндъци, общо 50, върху купчина на скоро разровена пръст, лежеше графът. Бе или мъртъв, или спеше, не мога да кажа кое от двете. Очите му бяха отворени и безизразни, но не и мъртвешки изцъклени, а страните му излъчваха живителна топлина. Въпреки цялата си бледност, устните му бяха червени както винаги. Той обаче не помръдваше, нямаше пулс, не дишаше, сърцето му не биеше. Наведох се над него и се опитах да открия някакъв признак на живот, но напразно. Едва ли е лежал дълго там, защото миризмата на пръстта би се разнесла за няколко часа. От едната страна на съндъка бе неговият надупчен на места капак. Помислих, че ключовете може да са у него, но когато понечих да ги потърся, зърнах мъртвешкия му поглед, изпълнен с омраза, макар да не съзнаваше за присъствието ми, побягнах от мястото и като излязох от стаята на графа през прозореца, пропълзях отново нагоре по стената на замъка. Като стигнах обратно в моята стая, се хвърлих задъхан на леглото и се замислих. 29 юни. От днешния ден е датата на последното ми писмо и графът пак се постара да докаже, че е автентично, тъй като отново го видях да напуска замъка през същия прозорец в моите дрехи. Когато тръгна надолу по стената като гущер, прииска ми се да имам пушка или друго смъртоносно оръжие, с което бих могъл да го погубя, но се боя, че нищо ръкотворно не може да го нарани. Не се осмелих да дочакам завръщането му, защото се страхувах да не срещна онези сестри магеснички звезда 98. Върнах се в библиотеката и се зачетох, докато не заспах. Звезда 98 сестри магеснички Янг, Уирд Систърс, така са наречени трите вещици в Шекспировата трагедия Макбет Д. 1 с 3 р. 32 Д. 1 с 5 р. 8 и Т. Н. На български обикновено се превежда като орисници, вещици, а по-нови преводи и вещи сестри. В Дракула, разбира се, става дума за трите жени, които Джонатан среща по-рано. Събуди ме графът и с най-мрачния поглед, на който човешко същество е способно, ми рече. Утре, приятелю, трябва да се разделим. Вие се връщате във вашата прекрасна Англия, а аз, към дела, които биха могли да завършат така, че да не се срещнем никога вече. Писмото ви до вкъщи беше изпратено. Утре няма да съм тук, но всичко за пътуването ви ще бъде готово. Сутринта ще дойдат циганите по свои собствени дела, ще дойдат и някои от словаците. Щом си отидат, файтонът ми ще дойде за вас и ще ви закара до прохода Борго, за да хванете дилижанса от Буковина за Бистриц. Но се надявам, че ще се срещнем отново в замъка Дракула. Усъмних се в думите му и реших да изпитам искреността му. Искреност? Да напиша тази дума за такова чудовище като него, е куштунство, така че го попитах направо.
А защо не мога да тръгна до вечера? Защото, скъпи господине, кочияшът и конете ми отсъстват по поръчение. Но аз бих вървял пеша с удоволствие. Искам да си отида още сега. По лицето му се разля дяволска усмивка, по която разбрах, че в равнодушието му има някаква измама. А багажът ви? Каза той. Не ме е грижа за него. Мога да изпратя да го вземат по друго време. Графът стана и с приветлива любезност, която ме накара да разтъркам очи, защото изглеждаше толкова истинска, каза. Вие, англичаните, имате поговорка, която ми е по сърце, защото духът ти е това, което води нашите бояри. Госта почакай дома, ако тръгне, не дай го възпира. Звезда 99 елате с мен, скъпи ми млади приятелю. Няма да останете и час в моя дом против волята си, макар да съм натъжен от заминаването ви и че толкова ненадейно го пожелахте. Елате! Звезда 99 госта почакай. Дракула цитира ред 74 от песен 15 римско пристигането на Телемах приевме и на Омировата Одисея Пехре. От старогръцки Георги Батаклиев, Омир, Одисея, народна култура, с. 1981 година. С. 286, р. 74. Вдигнал лампата, той ме поведе почти церемониално надолу по стълбите и през залата. Внезапно спря. Слушайте. От недалеч се чуваят на много вълци. Сякаш започна, след като той вдигна ръка, както музиката на внушителен оркестър се извисява под палката на диригента. Той поспря, а после продължи към вратата с същата бавна стъпка, дръпна тежките резета, откачи масивните вериги и се зае да я отваря. За мое най-голямо учудване видях, че е била отключена. С подозрение разгледах всичко наоколо, но не можах да видя какъвто и да било ключ. Когато вратата започна да се отваря, виенето на вълците отвън стана по-силно и яростно. Червените им челюсти с скърцащи зъби и лапите с затъпени ногти се подадоха през отварящата се врата. Знаех, че да се възпротивя на графа в този момент е безполезно. С подобни съюзници под негова власт не можех да сторя нищо. Вратата обаче продължаваше бавно да се отваря и между мен и тях стоеше само графът. Внезапно ме осени, че това може да бъде мигът и средството на моята гибел. Щеше да ме даде на вълците, и то защото аз бях поискал. Сатанинската злост на подобен замисъл бе достойна за графа и в последния момент извиках. Затворете вратата. Ще почакам до сутринта. Закрих лице с длани, за да скрия сълзите си на горчиво разочарование. С един замах на мощната си десница графът затръшна вратата, а тежките резета прокънтяха из залата, щом се върнаха обратно на местата си. Мълчаливо се върнахме в библиотеката и след минута-две отидох в стаята си. Последно видях граф Дракула да ми изпраща въздушна целувка с червен блясък в тържествуващия си поглед и усмивка, на която Юда би завидял от ада. По-късно в стаята си, докато възнамерявах да си легна, ми се стори, че долавям шепот от към вратата. Тихо приближих и се заслушах. Освен ако не ме е излъгал слухът, чух гласът на графа. Назад, назад, където ви е мястото? Времето ви още не е настъпило. Чакайте. Имайте търпение. Тази нощ е моя. Утрешната, ваша. Последва тих звънлив смях. Разгневен, рязко отворих вратата, отвън трите ужасяващи жени облизваха уст ми. Щом се показах, те побягнаха с дружен зловещ смях. Върнах се в стаята си и паднах на колене. Толкова ли е близо краят? Утре! Утре! Господи, помогни на мен и на тези, на които съм скъп! Звезда 100! Звезда 100! Вероятно влиянието на Дракула над вълците отново е вдъхновено от Александър Дюма баща, който през 1857 година издава своя единствен роман на ужаса «Ламене Орди и Лоубсбеге». Повелителят на вълците. В него главният герой сключва сделка с дявола и придобива същите способности. По-късно ще разберем, че силите на Дракула имат подобен произход. 30 юни, сутрин. Това може би са последните думи, които някога ще напиша в този дневник. Събудих се точно преди разсъмване и след като станах, паднах на колене, защото реших, че ако смъртта дойде, трябва да ме свари подготвен. Най-после усетих онази едва доловима промяна във въздуха и разбрах, че утрото е дошло. След това петелът приветства изгрева и се почувствах в безопасност. С радост на сърце излязох от стаята и изтичах надолу до залата. Бях видял, че вратата е отключена, и сега бягството ме зовеше. С треперещи от нетърпение ръце откачих веригите и дръпнах тежките резета.
но вратата не искаше и да помръдне. Обладя ме отчаяние. Дълго дърпах вратата, разклащах я, докато накрая, макар и масивна, тя се разтресе в касата си. Видях, че резетата са спуснати. Била е заключена след разделата ми с графа. Тогава ме обзе безумно желание на всяка цена да взема онзи ключ и твърдо реших да се добера до стаята на графа, като още веднага се спусна отново по стената. Той може и да ме убие, но смъртта сега изглежда като по-малкото зло. Без да се бавя, се втурнах към източния прозорец и запълзях надолу към стаята на Дракула като предния път. Беше празна, както и очаквах. Никъде не виждах ключа, но камарата злато си стоеше там. Минах през вратата в ъгъла, слязох надолу по витата стълба и през тъмния коридор стигнах до стария параклис. Вече знаех достатъчно добре къде да открия чудовището, което търсех. Големият съндък седеше на същото място близо до стената, но капакът, положен върху него, не беше закован, а пироните бяха на местата си, готови да бъдат забити. Знаех, че трябва да претърся тялото за ключа, затова вдигнах капака и го подпрях обратно на стената. Видяното изпълни цялата ми душа с ужас. Вътре лежеше графът, но изглеждаше все едно бе върнал младостта си. Белите коси и мустаци сега бяха сребристо-сиви и тъмни, страните му, не толкова изпити, бялата кожа имаше рубинено-червен оттенък, устните ленееха повече от всякога, защото ги обагряше прясна кръв, докато бавно се процеждаше от ъгълчетата на устата му и се стичаше по брадичката и врата. Дори дълбоките очи плъмтяха сред издута плът, защото клепачите и торбичките под тях бяха подпухнали. Цялото това отвратително същество изглеждаше, сякаш беше съвсем преситено с кръв. Той лежеше като някаква отвратителна пиявица, изтощен от чревоугодничеството си. Потреперих от ужас, щом се наведох над него, за да го докосна, а всичките ми сетива се разбунтуваха от този допир, но трябваше да търся, иначе бях загубен. Нощта щеше да завари онази ужасяваща троица да пирува с тялото ми по подобен начин. Претърсих го изцяло, но не успях да открия и следа от ключа. Спрях и се загледах в графа. На подпухналото му лице имаше подигравателна усмивка, която ме вбеси. На това същество помагах да се премести в Лондон, там, където сред милионните тълпи в продължение на векове вероятно би могло да отолява страстния си купнеж за кръв и да си създаде едно ново и постоянно нарастващо, обкръжение от полудемони, които ще се угояват за сметка на безпомощните. Самата мисъл бе владяваща. Обземе ужасно желание да избавя света от това чудовище. Нямах под ръка никакво смъртоносно оръжие, но грабнах една лопата, която работниците са използвали, за да напълнят съндъците, и като я издигнах високо, стоварих острието и върху омразното лице. Но щом сторих това, главата се извърна към мен и очите ме приковаха с целия ужасяващ плам, който се таи в погледа на базилиск звезда 101. Това сякаш ме вкамени, лопатата се извъртя в ръката ми и отскочи от лицето, оставяйки само дълбок прорез над челото. Инструментът се изплъзна от хватката ми и падна напреки на съндъка. Щом го вдигнах, страничната част на острието закачи капака и той падна обратно на мястото си, скривайки противното нещо от погледа ми. Последното, което зърнах, беше подпухналото лице, изцапано с кръв и застинало в злобен присмех, достойни за най-дълбокия кръг на ада. Звезда 101 базилиск, митологично същество, цар на всички влечуги. Може да убие само с един поглед. В легендите е описано по различни начини, огромна змия или петел с невероятни размери и опашка на влечуго. Мислех и премислях какъв трябва да бъде следващият ми ход, но огън ми гореше на главата и колкото повече чаках, толкова повече растеше отчаянието ми. Чух в далечината циганска песен, подета от ведри гласове, които се приближаваха, а през песента долавях въртенето на тежки колела и плющенето на камшици. Циганите и словаците, за които графът беше споменал, идваха. Огледах се за последно наоколо и зърнах съндъка, в който беше противното тяло, и като побягнах от мястото, влязох в стаята на графа, решен да се втурна навън в мига, в който вратата се отвори. На остри уши, от долния етаж в масивната брава проскърца ключ, а тежката врата се отмести. Сигурно е имало друг вход в замъка или някой е разполагал с ключ за една от залостените врати. След това затрополиха тежките стъпки на много хора и заглъхнаха сред кънтящо ехо в някакъв коридор.
Обърнах се, за да изтичам отново надолу към гробницата, където можех да намеря неизвестния ми вход, но в същия миг задуха яростен вятър и вратата към витото стълбище се затръшна с удар, от който прахът по трегерите звезда 102 се разлетя. Затичах се, за да я задържа, но се оказа твърде бърза. Отново бях пленник и гибелната примка се затягаше около мен неумолимо. Звезда 102 трегер, носещ елемент, който задържа зидарията над вратите и прозорците, често изпъква от стената. Докато пиша това, от коридора се чуват множество стъпки и трясъкът на тежки предмети в земята, без съмнение съндъците и събраната в тях пръст. Ехтят удари на чук, заковават съндъците. Сега отново долавям тропотът на тежките стъпки в залата заедно с много други, идващи без товар, зад тях. Гледайте! Във вътрешния двор и надолу по каменистия път се въртят тежки колела, плющят камшици и циганите пеят в хор, докато се отдалечават. Сам съм в замъка с онези ужасни жени. Пфу, мина е жена, а няма нищо общо помежду им. Те са дяволици от пъкъла. Няма да остана сам с тях. Ще пробвам да се спусна по стената на замъка по-надолу, отколкото съм опитвал досега. Ще взема и малко от златото с себе си, ако ми потрябва по-късно. Може и да намеря изход от това чудовищно място. А след това надалеч и напред към дома. Надалеч и напред към най-бързия и близък влак. Надалеч от това прокълнато място, от тази прокълната земя, по която дяволът и челядта му още бродят в човешки образ. Божията милост е за предпочитане пред тази на чудовищата, а пропастта е стръмна и висока. На дъното и човек поне би легнал вовеки. Като човек. С Богом на всички. Мина.